Бог предупреждава, но хората не обръщат внимание. То пише в Йов. Бог говори веднъж, два пъти, три пъти. Ако не обърнат внимание, един път, втори път, трети път, и ако не обърнат внимание, допуска. Защото сега чета една книга, едни книги там, на един брат, който е последовател на Бенихин. А Бог не допуска изкушенията, не допуска наказанията, не допуска, ама тук пише в Библията, че допуска. Бог говори веднъж, два пъти. И те не обръщаме. Трепе. И тогава допуска. Заболява. И човека, костите му почват да се подават. И той, ако има ангел, хиляда на един, който да се застъпи и да каже, върни го от гроба, Господ ще се смили и ще го възстанови, ще го изцери и той ще каже, кривил съм пътищата, но не ми е въздаден. Не ми е въздадено. И ще благодари на Бога, ще се поднови и ще се обнови и така нататък и Господ ще му покаже милост и ще го изцери. Бог го допуска. Защо? Защото предупреждава. Един път. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Втори път. Започва очистването на търните, бодилите и плевените от земята. Започва очистването. Трети път. Започва разделянето на козите от овците. Козите от овците. Знаете ли как става разделение? Тия, които са за войната, какви са? Кози. Кози. Тия, които са за мира, са овци. Ето започва раздел. Така им се пада. Така, да, това да става, това да бъде. Еми, какъв човек си ти? Дали имаш представа? Умират хора, загиват хора, бомбардират ги, убиват ги. И ние да кажем, еми, така им се пада. Те са националисти, те са не знам. И какви ще да се, нямаш право да го убиваш. Имаш право да убиваш. Добре, да си изправим. Господи, благодарим ти, че си ни позволил да се събереме и този следобед в този молитвен дом. В Твоето име ти ни е вярваме, че ти си посред нас и ти ни изпитваш, ти изпитваш сърцата ни сега. Кой на коя страна ще застане? Кой ще се изяви като овца и кой като коза, за да събере своето малко стадо и да го защитиш от всичко това, което има да върхлети върху вселено. Молиме те да опазиш нас и домовете ни, нас и роднините ни и родствениците ни от всичко това, което ще върхлети върху тая вселена. Ние те молиме, Господи, за тази жена във Варна, която е в много тежко състояние. И лекарите казват, че не може да й се помогне. Ние обаче вярваме, че може да й се помогне. А ако ти, Господи, помогнеш, тя ще живее. Освен това, аз вярвам и съм свидетел на такива хора, за които лекарите казаха, че си отиват, когато приеха мирния договор, когато се покаяха, изповядаха греховете си, ето те са живи и здрави, въпреки декларацията на медицината, че не може да им се помогне. И затова те молим за тази сестра. Молим ти да помогнеш да стигне понеделник мирния договор до нея и да вложи сърцето и желание да се хване за него, да изповяда греховете си, да не се срамува. Да не се страхува да признае беззаконията си, гнусните си дела, за да живее. Ние те молим, Господи, да бъдеш милостив към всеки един от нас, да бъдеш милостив към България и да не допуснеш тук да падат бомби, амин, да има взривове и ако има такива подготвени терористи и саботьори, да ги разкриваш. Разкривай ги, Господи, предварително. Помагай на органите на МВР да разкриват, ако има такива терористи и бандити. Слава да бъде името ти.
Молиме те, Господи, благословени, помилувани и царени. Молиме те, Исусе Христе, Сине Божи, смири се над нас, смири се над децата на Украина, над жените и старците на Украина, и вразуми ги тия управници, те са братя, руснаци, украинци, да не се изтрепват едни други, но да си подадат ръце, да се помират и да се разберат. Молиме те и тия тайни организации, които ги натискат да изпълняват волята им, моля те да ги притиснеш до стените и да ги изобличиш, да им се явиш страшен и да ги предупредиш, че ще отговарят за всяка лъжа, че ще отговарят за всяка измама, за всяко насилие ще отговарят и ще горят в огненото езеро, където е втората смърт. Молиме те, Господи, за нашите управници, вразуми ги да не вършат необмислени неща, да не се съгласяват с неща, които са опасни и вредни за България. Молиме те, благослови пастирите, свещениците и всички ония, които разнасят благата вест, да не се хващат на въдиците на лукавия, който хвърля въдици и хваща християни и ги настройва едни срещу други и ги настройва да обичат войната, да гледат разрушение и войни и пламъци и огньове и други неща, вместо да търсят доброто. Господи, моля те, някои се изказват и подозират, че тая пандемия е била организирана и е имало лекари в България, които са участвали в тази така наречена чистка и са прочиствали България от хора, които не са им угодни. Горко им на тия чистачи. Моля те всички тия чистачи да ги разкриеш. Амин. Както разкри бащата на тая сестра, в който дом беше болна тя, мъжа й, сина й, дъщеря й, зет й, снаха й, внуците й, защото баща е бил чистач на партията. И оная сестра, чието дядо е бил чистач на партията. И се оказва, че сега има лекари чистачи. Тие чистачи да бъдат разкрити до един. В името на Исус. Разкрий ги, Господи! Разкрий ги! И докарай ги до покаяние. Нашето желание не е те да горят в ада, но те ще горят, ако не се покаят. Слава да бъде на името ти. Молиме те, благослови ни, благослови това събрание и ръководи това събрание, душе на истината. Слава да бъде на името ти. Амин. Некоторите за саботьорите говориш, разкривай ги. Да ги разкрива, Господ. И неутрализирай ги, да не вършат глупави си дела за покаяние. И неутрализирай, да не могат, не само да бъдат, но да не могат да свършат злите дела. Да не могат да извършат злите си дела. Правниците вчера, оня ден, ми си открил още един стих, че престолът се утвърждава с правда, т.е. който е цар на народите, това е и за това. Господи, дали, да ги обърне сърцата им страх Господен и да вършат правда, за да може да се утвърдат. А за чистачи също. Неутрализирай ги, за да не могат да вършат си дела. Да не вършат безукълнение, защото ще събудат попада. Сега, една сестра е болна. И аз се питам, извършила се и смъртен грех? Да, аз съм медицинска сестра. Лекаря ми каза, иди удари тази инжекция на еди кой си. Аз му ударих инжекция, той умре. Иди удари на еди кой си и той умре. Аз съм убит. Убийца е лекаря, който е пратил. Лекаря, който е пратил, ще гори в огнато езер. Това са чистачи. Това са чистачи в наше време. И тая сестра, съжалявам, ама трябва да говорим истина. Два пъти брат Илия Миланов е ходил при нея и се е молил. И два пъти е казал, след два дена си здрава. Обаче тя умре. Не е здрава. Какво искам да му кажа на брат Илия? Не дай да говориш неща, които
Ако ти е казано след два дена, ако искаш, а мисли, че като кажеш и тя ще стане след два дена, нема да стане. Разбирате ли какво става? Тя ми го изповяда, аз ми го казвам. И като го казвам, нали, понеже има братя и сестри, които са получили откровение за него, да го предупредят. Той обаче не отговаря. Звънят му по телефона, не отговаря. Пишат му писма, не отговаря. Както и да е. Но това, което става, защото нека ми чуе целият свят, това, че имаш дарба или царение, или пророческа дарба, или видение, или кой, нищо не те спасява. Спасява те Господ Исус Христос по милост, по милост, по благодат. Това е дар, подарък от Бога. Дарбата не те спасява. И аз съм сигурен и го повтарям да го чуят тия, които са с дарби. Юда Искариотски е имал дарба. Господ му е казал, иди и царявай болни. И той отишъл и царявал болни. И царявал болни. И тая жена си отиде. След два дена ще оздравееш. След три дена ще оздравееш. И си завин. А защо? Защото тя не се осъзна какво е правил. Това убийство. Това, което е правил, е убийство. Чистач, някакъв доктор там и казал, и той явно е бил чистач на партията. И горко им на тия чистачи. Защото децата им, внуците им, правнуците им ще бъдат наказани. Ето това за тази сестра Мариана ли се казваше, както и да е, от Бачокир. Тя е болна, мъже е болен, дъщеря е болна, сина е болен, снуха, на хата, зетя и внуци. Всичко е болно. И когато се молихме, аз, тя дойде у нас, сплака, и когато се молихме, аз виждам видение, че се намирам през нейната врата, отваря се една така плоча потварна и вътре съсирана кръв. И викам, кръвнина, сестра, кръвнина. Еми, баща ми беше чистач на партията и избил много народ. А сега сина, дъщерята, внука, всичко, проклетията върви. Проклетията върви. Защо, Господи? Еми, защо? Защото се пролива кръв. Защото Бог е казал, не проливайте кръв на земята. Кръвта осквернява земята. И земята не се очиства по никакъв друг начин, освен с кръвта на оня, който я е проявил. Кръвта на оня, който я е проявил, е той, жена му, децата му, внуците му и правнуците. Те ще платят за тая кръв. Да не се заблуждава. Добре, казвай, Панчо. Тази жена, която е в тежко състояние от Варна, виждам знака на червения кръст. Еми, червен кръст, Бог да помогне. Да, бърза помощ. За насилниците, които искат нечестие, виждам гъба като от атомна бомба. И за насилниците, за чистачите, виждам един човек, който държи огнепръскачка и тя работи, готова да гори. Не се подайте на... Не знаем. Аз ви казах, дайте да употребяваме тая дума, защото ми казва един брат, вика, аз не знам каква е работата, това COVID, това е пусне от чистачите и тия, дето са чистили преди 9-ти, сега ги чистят пак техни. Те ги чистят. Но не е така. Аз съм свидетел на това, което стана с някои хора, които беха в без такова състояние. В тежко състояние. И когато те казаха, това съм правил, това съм правил, това съм правил, Господ им прости греховете и сега са живи и здрави. Нали, миналата 19-та, 21-та, 19-20 души има и царени от рак. Господ ги изцели. Защо? Защото казаха, вършил съм това, правил съм този грех. За това ние се молим, нали, казвам ти за Антонет. Ние се молим и за Тони. Ама Тони трябва да си каже кой е дробил и кой е вършил. Той трябва да изпъда греховете си. Иначе, ама, нали, Васил, Бог да го
Сега аз ви казвам, съм намерил един много добър специалист, професор, той ще оправи работа. Няма да оправи. Аз ти казвам, професора няма да оправи, ако Антуанет не се изповяда. Антуанет трябва да си изповяда греховете. Това греших, това правих, тази цигинка там в Германия, какво правих? И тогава Господ ще каже, освободете го, намерих откуп. Откупа е кръвта на Господ Исус Христос. Това е пътя. Изповядаш си греховете и живееш. Лъжеш и умираш. Криеш си греха и умираш. Добре, къде е една такова? Има ли за мен една? За Антуанет. Една дива котка, леопард. Петнист. Демон. Некакъв демон. Та дива котка. Та, дали да попеме малко? Песен номер 570. Всичко кажи на Исус. Сърце не дей да губа, Исус е твой баща. Сълзи да се влея, не дей, не дей рота, никога не Oh, Father.
шарата си, не той, кой веде, и с любовта си, не той да ви. Шеста глава от Евангелието на Матея, от 9 стих надолу. А молете се тъй, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия Ти хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Ние, когато се молим, казваме на същия ни хляб, как се молим? Който ни го дава всеки ден, дай ни го и днес. А тук е по-съкратено. На същия ти хляб, дай ни днес. Добре, ще разгледаме тази молитва, която Господ даде на учениците. Нали, аз съм слушал проповеди по евангелски църкви, че вече ние християните не бива да се молим с тая молитва, защото вече имаме Святия Дух, вече сме новородени, Господ е в нас и не можем да се молим за Бог, който е някъде на небесата. Обаче, аз ви казвам, че трябва да се молим с тая молитва, докато сме живи. Господ Исус не може да прави грешки, бе, хора! Не може да прави грешки. Може да седнем и да разгледаме. Молете се тъй, Отче наш. Какво значи Отче наш? Татко мой. Татко мой. Или Татко наш. Първия член на символа на вярата казва: вярвам в един Бог. Какъв? Отец. Бог Отец. Вседържител. Творец. На всичко видимо и невидимо. Това е нашия Бог Отец. Сега, чета разни богослови и, той, и те казват: понеже Бог е сътворил Адам и Ева и всички човеци са произлезли от Адам и Ева, Бог е Отец абсолютно на всички човеци на земята. Мюсюлмани, мохамедани, антихристи, сатанисти, магиосници и така нататък. Така ли? Той е баща на всички човеци. Обаче Исус казва нещо друго. Змии, рожби ехиднини, как ще избегнете осъждението за Вавгена? И не казвайте, че Бог е ваш отец. Защо? Какво каза Исус на тия фарисеи? Ваш отец е дявол. Разбирате ли? Хората, сатанисти, антихристи, те няма да се молят със отченаш. Те ще кълнат, те ще правят магии, те ще се занимават. И така че има хора, за които Твореца на Вселената е наш. Той съжалява за тия магиоси. Той съжалява за тия антихристи. Съжалява за тия комунисти. Съжалява. Ама какво да прави? Дал е свободна воля на човек. И човекът трябва да си избере. Да избере. А ние, които сме вярващи, трябва да се молиме на нашия небесен Отец. И да считаме, че Той е моя небесен Отец, Той е и вашия Отец. И дявола знае, че Той е нашия небесен Отец. И дявола познава християните. Той ги познава. За съжаление, ние не ги познаваме, но Той ги познава. Какво каза Исус? На небето ще отиде оня, който е слезал отгоре. Ако не се родите отново от Божия Дух и от вода, не може да влезе. Нали, в разговора с Никодим. Как може човек да се роди отново да влезе в утробата на майка си? Ти си Израилев учител и не знаеш това. Никодим не знае, че ако не се роди човек отново, не може да влезе в небесното царство. Трябва да се роди от вода и дух. И затова ние препоръчваме, знам, че ни критикуват, подиграват ни се. Родили се детето
да се кръсти в името на Отца Сили Светия Дух и да се отрече. От кого да се отрече? От Антихриста. Сатана. Отричаш ли се от Сатана? Кръстника. Или ако се кръстава, нали, възрастен. Отричаш ли се? Отрекал се. И тогава, когато си се отрекал от Сатана и си кръстен в името на Отца, Сина и Светия Дух, Бог е твой отец. И можеш спокойно да се молиш и да го нариш твой отец. Нали, аз съм и много пъти ви казвам за тоя Иван от Шумен, който беше обладан. Аз попитах демона в него, как ти е името? Той каза легион ми име. Легион ми е името. Легион, един римски легион е от 2 до 6 хиляди души. Може е 3, 4 до 6 хиляди. Един легион. Представете си, в него имало 2000 бесове. И когато казах в името на моя небесен отец, той не ме мъчи. Той знае, че Твореца на Вселената е мой отец и ваш отец и твой отец. И после, когато беше и царен, Иван дойде и вика, ти Божи син ли си? Викам, аз съм усиновен от Бог. Ама ти как смееш да кажеш в името на моя небесен отец? Ами смея, защото вярвам, че Твореца на Вселената е мой отец. И го питам, ти християнин ли си? Христиан, молиш ли Сочена? Да. И айде, почвай да се молиш. Той, отче нас, това кой е? Който е отче нас? Това е нашия небесен отец. Но Исус казва, вие сте от баща дявол. Кои са от баща дявол? Потомците на Каин. Убийците. Всички убийци са потомци на Каин. Може ли един убиец да стане Божие чадо? Може. Трябва да си изпада греховете и да каже, аз съм убиец. Аз отрових еди кой си. Аз убих еди кой си. Но за съжаление, те си мислят, че ще им се размине. Не може да им се размине, защото ние четеме, че няма нищо кришно, което да не се разкрие. И няма нищо тайно, което да не стане явно. Всичко ще стане явно. Но сега е времето, когато тия хора могат да спасат душите си. Тия хора могат да спасат душите си. И аз съм сигурен и знам съдния ден, Господ ще ми покаже убийците на леля ми, убийците на баща ми, ще ми ги покаже, които го направиха. Горко им. И това са доктори. Доктор, браво. Значи ти си на 78 години. И като му предписа някакви нагревки там, ще и там тая сестрата вика, Боже, на стари хора, как може такива силни, какви са тия нагревки. И като предписана Лена ми някакви лекарства и тя се, Боже, на стари хора и на деца по половина пола, сега ме кара две ампули наведнъж да дам на тая жена. Лео, чули какво каза сестрата? Абе, фърни тая ампула, бе, ще се оправиш, бе, небо. Не, моля ти се, аз имам доверие на лекар. Аз имам пълно доверие. Абе, моля ти се, бе. Удари инжекцията, аз отидах на църква и нещо, както бех в църква, така сърцето. Станах, викам, нещо стана. Прибрах се. Сестра ми вика, както си говорихме, от инжекцията и стана много, много добре и стана. Хоп, и пак ти си отиде. И много скоро, аз знам откъде идва, директора на поликлиниката, туп и той си замина. А той е пратил тази сестра да ликвидира Лена. Господ да ги смъмре. Всичко това ще се разкрие. Ще се очудиме в съдния ден колко убийци има лекари убийци. Колко убийци лекари има. Ще ги видите в съдния ден. Аз знам, че това, който... И какво стана, професор Костадинов? Браво. И мина една година и аз отия в Исул, беше професор. В Исул. Абе, Майя, какво стана с това? Ами умре, века и той. Ама нема. Който откарва плен, сам заминава за плен. Който пролива кръв, сам ще му се пролие кръвта. Това е положението. Нека ме чуят.
И сега двама-трима души не искат да учат медицина, защото са научили някакви работи и вика, аз не искам да се занимавам с медицина. Мога да ме накарат да удара инжекция на някой там и той ще кажа, дай това да го ликвидираме, стига му това. 87 години му стига. И така ние продължаваме да всеки от нас трябва да е наясно дали Бог е негов отец, дали е негов отец, дали се отнася той като с... Нали, аз съм ви казал много пъти, че не давам десятък, защото на баща ми не съм дал десятък. Аз се чувствам, аз целия съм принадлежа на Бога. Бог отец, целия. И каквото имам, то не е мое, всичко е негово. И защо да му давам десятците? На него не му трябва ни десятъци, ни пари, ни злато, нищо не му трябва. Защото много хора си ми ще дам много пари и Бог ще покаже милост. Ще ни покаже милост. И така, трябва да се родим отново, от дух и вода. Трябва да приемеме това водно кръщение и да сме наясно, отрече ли се от Сатана или искаш да флиртуваш с дявола. Флиртуваш с дявола, който фърля въдичките и който се бане на въдицата, дърпа го към себе си и го влачи. Който си на небесата. И тук чета разни богослови, казват, няма небеса, това е символ. Небесата са символ. Бог е дух, който изпълва цялата вселена. Бог е истина, Бог е дух и истина, и истинските поклонници трябва да му се покланят с дух и истина. Обаче Исус каза, който се закълне в Бога, кълне се в Него и в... или който се кълне в Божия престол, значи има престол, значи има тронна зала. А аз съм ги видял. Аз съм видял, че има на небето тронна зала. И там на един трон стои, седи Бог Отец. До Него стои Господ Исус Христос в в богослужебни одеяния. Не на евангелски пастир, а в същата кестенява коса и брада в богослужебни одеяния, каквито са в православната църква. Той е свещеник и той е ходатай за всеки един от нас. Имаме ходатай на небесата. Амин. И той каза, той има много хубави картини, и тук се върнем за иконите. Тогава аз имах една картина Исус Христос, Гециманската, и сега я имам. Нали, Гециманската градина, имам и други картини, икони. Но където съм ходил по чужбина, съм си купувал такива картинки, такива картички, защото тук в България по това време нямаше картичка с честито Рождество Христово. Нямаше картичка с честито Възкресение Христово. Нямаше такова нещо. Запомнете го това. И питат комунистите, е, какво толкова сме ви притеснявали християни? Ами искахте да изкорените християнство. Това беше истина. И аз съм си купувал от Чехия, от Германия, къде съм ходил и съм си направил един албум. И Исус казва, че има много хубави картини. Какво означава това? Че това не са идоли. Той албум не са идоли. Един албум имам за дедите ми, за бабите ми, за баща ми, за майка ми, за роднините ми, за сестра ми, за нените, за братовчедите ми, а друг албум имам за Отец, Син, Светия Дух и неговите ангели, Архангел Михаил, нали, свети апостол Петър и Павел и другите свети. Защо? Защото вярвам, че те са моите роднини. Те са моите духовни роднини. Те са моите брати и сестри, апостоли. Никакви идоли. Това е лъжа. Това е лъжа. Почитането и уважаването на светиите, ама не всички са свети. Те са ги канонизирали
Така са ги канонизирали, нали? Както сега искат да канонизират. Не може. Нали се опитаха да канонизират Ванга? Канонизираха ли? Опитаха се да канонизират Петър Дънов. Канонизираха ли? Най-известния българин. Втори след Васил Левски. Не става. Защо? Защото за да те канонизират за светия, трябва с живота си и с смъртта си да си прославил Бога. Тогава ще те канонизират. Среди баща му. И така, който си на небесата, обаче аз вярвам, че има небеса. Има. Има какво вижда апостол Йоан. Понеже чета тия богослови, няма такова нещо. Във Вселената няма такива работи. Бог е дух, няма трон, няма. Няма, ама има. Какво вижда апостол Йоан? Стъклено море. Стъклено море. Ето, аз ходих до стъкленото море. Един ден, през месец юни 76-та година, бех коленичил в Водоинската църква. Бехме на колене, сряда беше, и усетих, че ме простреляха два пъти в гърба. Обърнах се и видях една редица непознати мъже да стоят така. Прибрах се вкъщи, съвлекох се, ризата ми беше бяло и синьо, такива цветчета сини некви, на две места беше пробита, съвлекох потника, на две места е пробит и кръв по потника. И си легнах. И както си легнах, започна да ми става нещо, като че ли ще повърна. Като ли че ли ще повърна, да повърна и хоп, намерих се във въздух. И полетях нагоре във въздух. И се намерих на стъкленото море. Цялото от единия край до другия край. Това стъклено море се намира под престола на Бога. Къде е? Не знам. Ама Йоан го вижда и аз го видя. Господи, върни ме обратно, защото баща ми не е повярвал, сестра ми не е повярвал, върни ме обратно. Обаче, силата почва да ме дига нагоре. Аз обърнах с краката, така, нагоре с краката. И така върва нагоре. И изведнъж, моля ти се, върни ме обратно. Връща ме обратно, лега и тук на леглото, лягам на леглото и чувам от лявата страна. Дишай! Събудих се, бех изстинал, бех все едно пучка лед. Аз съм умрял и съм изстинал. Има такова нещо. Така че, скъпи богослови, дето викате, няма стъклено море, няма тронна зала, няма. Има! Има! Вярвайте! Исус не може да лъже. Който си на небесата, не може да лъже. Да се свети Твоето име. Какво означава да се свети Твоето име? Може би Неговото име не се свети достатъчно, та ние искаме то да светне повече. Бог е огън, пояждаш. И апостол Йоан казва, ако некой земен човек в плът види Бога, той ще умре. Какво каза Бог на Мойсей? Е, можеш да ме видиш. Не можеш да ме видиш. Можем ли да видим Бога? Можем ли? В лицето на Господ Исус Христос. Филип каза, Господи, покажи ни Отца и доволно ни. Филипе, толкова време съм с вас и си ли ме видял? Който е видял мене? Видял е Отца. И така, характера на Исус е характера на Бога. Защото сега чета някои работи, които казват, нали, Исус е само добър, Той никога не се е разливявал, Той никого не е обвинявал. Не е верно. Исус взема един бич и изпъди там разбойниците от храма. Дома на отца ми ще се нарече, дома на отца ми ще се нарече.
молитве до на всичките народи, а вие го направите разбойнически вертеп. Разгневяваше ли си Исус? Разгневяваше си Той. Разгневяваше. Да ни пази Господ, да не попаднеме под Божия гняв. И Бог Отец се разгневи. Един път ни говори, втори път, трети, пети път и ние продължаваме да грешиме и тогава идва така и с родителите. Казва бащата на детето, не пипай там, той пипа, не пипай там, втори, трети, накрая му завърти шамара баща му и той, а сега е забранено родителите да бият децата си. Нали? Модерни възпитания. Пехме на морето, в Лозенец там, на морето, и сме седнали под една лозница с Томи Караколев и Добринки изнесе един котлон лака, сложи го на масата и каза на сина си, той беше на 6-7 години. Теодора, не пипай, защото съм поснала котлона, ще се нагрее и влезна, отида да вземе кафето, нали, захарта и кафето. Обаче ние си говорим по едно време, Теодор, ваааа, пипна котлона, да ви дали е топа. И си изгори. Това ни казва Господ, а не че Той ни е сложил пръста на котлона. Бог ме наказа, не те е наказал, ти се наказал. Ти сам пипаш там и затова се наказал. Защо пипаш там, като знае, че ще се изгори? И така Бог достатъчно е свят и Той е светлина и Той е светлина не само физическа, но и духовна. Ако искаме да знаем каква светлина е, нека да прочетем виденията на Исаия, виденията на Езекиил и ще видим, те само имат видение за Бога, но истинската светлина ще изгори човек, както казахме, нали, за Моисей, не можеш да ме видиш. Ще мина само така над теб с ръката ти. Иначе ще изгориш. И така да се свети Твоето име. И когато ние се казваме да свети Твоето име, ние казваме по-добре, нали, да пееме, както ангелите пеят. Свят, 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 Господ Бог Савот. Земята е пълна с Божията слава. Свят, свят, свят Господ Савот. Това означава да се научим и да прославяме Бога. Сега има такъв, нали, поздрав, 50-ти Божия църква, като се срещнат християните, как си слава на Бога. Няма нищо лошо, не се плаща. Но това слава на Бога се обеценява лека по лека. Слава на Бога, слава на Бога. И си даваме сметка, че произнасям името на Бога. Благодаря на Бога. Слава на Бога, благодаря на Бога. А по-добре ли е да кажеш, ами горе-долу, как си горе-долу? Слава на Бога, добре съм. Али казвал съм ви, моите деди, баби, като се срещнаха, добра среща, дал ти Бог добро. Не е на празно изговаряне на Божието. Това не е на празно, това е постоянно, си в състояние, във връзка с настроението ми, мисълта ти е, че благодари за всичко на Бога. Благодаря на Бога. Как си? Благодаря на Бога. Но ако те пита и знаеш някой, че ти си, ти ще кажеш, еми да, да, горе-долу. За да не се, да не кажеш, да не разбере той, че си християни. Напротив, кажи благодаря на Бога. Дали казвал съм го за ония, които не са го чули. Като работих в 6 септември, сядам на обед там в стола и идва един работник, Цветан се казваше, Петре, може ли да седне на твоята маса? И аз казвам, масата е на столовата, не е на Петър Велев. Да бе, да бе, ама да ти бъда в компания с тебе да седна, да обядвам при тебе. Наслага си той чиниите, една тава ги носи. Как си, Петре? Викам, слава на Бога, добре съм. Какво? Бог, няма Бог. Взема тавата и си наслага това. Чиниите в тавата и отиде на другия край на столовата. Няма Бог! Защо бе? Защо бягаш вече? Ама има.
Когато ми предложиха там, нали, да ме правят член на партията, и аз попитах, може ли да съм член на партията, да хода на църква и да вярвам в Бога? Не, не може. Защо? Защото, вика, църквата е враг на партията. И партията е враг на църквата. Не може. Или партията, или църквата. Е, тогава, вика, избирам църквата. Няма да ставам партиен член. И същия този Цветан, е в партийното бюро, ме среща и вика, абе, предлагаха ли ти нещо? Викам, предложиха ми. Еми, викам, няма да стане, защото аз имам други убеждения. Попитай ги дали мога да хода на църква и да се моля на Бога и да бъда член на партията. И те казват, че не може, твоите другари. А той, знаете ли кой? Добре си направил. Аз дадох стотинка да се хвана на тая въдица, а сега давам 1000 и не мога да се пусна. А защо не можеш, бе, Цветан? Защо да не можеш да се пусна? Пускаш се и става свободен човек. А когато ме, нали, си вземах там трудовата книжка и напускам, друг там член на партийното бюро, Петре, а сега как се чувстваш, като напуска завод? Викам, чак сега разбрах защо Левски се е борил за свободата. Чувствам се свободен. Свободен съм. Ама какво ще правиш? Нали? Какво ще ядеш? О, има един, който ще се погриви за мен. Чувствам се свободен. Затова питат ли ви как си? Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Е, Пламен, Бог да го благослови, той отговаря, абе, добре съм, ама можеше и по-добре да съм. Благодаря на Бога, че съм добре, ама можеше да бъда и по-добре. И така продължаваме. Да дойде твоето царство. Кое е това царство? Божието царство. Христовото царство. Царство на мир. Царство на любов между хората. Царство на благоговение между хората. Царство на това царство, което аз ви казвам, че, нали, Панчо, мисля, че не беше дошъл, май, защото му казвам, че за Франция ставаше дума. Нали, разхождах се, там имаше една градина от твоя нагоре. Една, нагоре така една градина. И като вървя по алеята, ме срещат хора, и жени, и мъже, и казват, а, бонжур, ясно, бонжур. И усмихнати го, бонжур, бонжур, бонжур. Накрая, нали, се оказа, една жена много-много говори, нали, така, както казва апостол Павел, има сестрите, извинявайте, ама така казва апостол Павел, някои жени са много бъбриви и ходят от къща на къща и разтурят семейства. Това време и така нататък. И тя говори, и аз, а да я прекъсна. И към, шо не парле, па, франце мадам. И тя, и си зацепи, си отиде. Но мисълта ми, че тия хора те срещат и те поздравяват, ни те знаят, ни те познават. Тук нашия народ е разделен. Немаме си доверие. Аз не знам хората в моя вход, не ги познавам. Те не ме познават. Когато бех ученик, познавах всички хора на нашата улица. Константин Фотинов, номер 43 живее. От единия край до другия край на улицата познавах всички деца, майка им, бащите им. Всички се познавах. И като се видим и собе, здрасти! Комши, какво правиш, как си? А съществуваше някакво доверие между хората. След това, той е комунист, он е не знам какъв, подозрение, недоверие и сега. И как да бъда сега? Да се доверявам, когато отивам в казармата и ми казвам,
Ха, ние знаеме кой е баща ти, ти на къв се прави. Кой е баща ми? И какво се оказва? Че некой е написал, аз като отива войник, характеристика и там пише. Баща му на Петър е виж, бивш офицер от царската армия. Баща ми е с основно образование. Трети клас. Какъв виж офицер от царската армия? Лъжа, клевета. Е, и аз сега почвам да се съмнявам. Еди комшията, той е, еди оня там, някой ме е наклепал. Някой ме е наклепал. И оттам идва тия недоверие. Отива братовчет ми в казармата, отваря си там досието и чете. Баща му е служител на чуждо разузнаване. Той се връща на село и вика, бе, татко, на кой чуждо разузнаване служи ти, бе? Абе, цето ти не познаваш ли баща ти, бе? Абе, тук в дърводелната, от дърводелната не излиза, от дърводелната и в къщи, и от къщи в дърводелната. Цел е съм дърводел, не познаваш. Какво чуждо разузнаване? Така пише, вика, в досието ми. Баща му е служител на чуждо разузнаване. Какви са тия хора? Клеветници! Мръсни клеветници! Унищожили са бъдещето на хората. Унищожили са на братовчетите ви. Направили са ги друг братовчет. Такъв в Саранци. Той е заболекар. И той ми чете неговото досие. Отворил се е досието. Той е заболекар, баща му вика е бил слуга на фашистите, баща му е бил някакъв чиновник, ама малък чиновник, някаква банка е работил. Той е бил фашист баща му, никакъв фашист, баща ми вика, никога не се е занимавал с партия. Никога не се е занимавал с партия. Баща му бил фашист. И той вика, идва вика, неделя вика, да прави зъбите тук на хората, да трупа пари. А той вика, в неделя аз отивам по задължение да бъда дежурен, разбираш ли? Имаме дежурства. Една неделя аз съм дежурен, другата неделя а. И вътре като го наклепали, е какво е това, какви хора са това? Тия хора на Бог отец ли е, Бог ли е техния отец? Не. Бог ли е техния отец? Всички, които са писали такива клевети, са слуги на дявол. Клеветници, защото Амин. Сатана е наречен клеветник. Всички тия хора са клеветници, които са писали лъжливи информации, сведения за младеща, за младите и са им съсипали бъдещето на много хора. И сега, еми, какво да правим, такива беха времената. Такива беха времената. Ще дойде ли неговото царство? Е, в неговото царство, тук ние ще си пишем или ни? Димитър е такъв, такъв, такъв. Он е такъв. Там е информация за тоя. Идва една сестра и каза, брат Петре, моля ти се, бягай, стой на страна от моя съпруг, пастир, пастир на Евангелска църква. Стой на страна. Идва всека вечер, го разпитат и питат и за тебе. Вика, той да не знае нищо. Беги от нея. Стой на страна. Е, това ли е царството на Бога? От клеветници, от доносници, от предатели, това ли е царството на Бога? Ще дойде. Кога? Когато всичко се открие. Когато този от Бистрица свещеника казваше, извикаха ме един свещеник, този Драгомир. Драгомир. Тези Драго, нещо се почнаха да се карат и да се разправят с тия старостилците, че така било, че трябвало на 6-ти ден от 25-ти, тия са еретици, какво общо имаме с католиците, те да си празнуват 25-ти. Той ги слуша, ще стои по едно вид. Братя, много скоро време ще гледаме един, ама много дълъг сериен фирм. И вие ще гледате дедо ви Драго, как се е родил, как е пораснал, какво е правил, всичко на филм. После ще бъде втора серия, вика твоя филм от старостилците. И тогава ще видим старостилците ли са по-добри или новостилците. Тогава ще се види. Не се притеснявайте.
А всичко ще се види от край до край. Тогава ще се разбере. И ние се молиме това царство да дойде, когато всичко да се разкрие. Нали? Слава Богу, че някои неща почнаха да се разкриват, но те пак се разкриват специално така, целенасочено, за да може да се намразим едни и други и да изтине любовта. Но, преди, но след това, след като дойде отстъплението, ще дойде Господ на силите и Той ще направи преди това някой да се закоравят в омразата. Ще се закоравят, за да бъдат осъдени всички, които не са приели истината за свое оправдание. Да бъде Твоята воля, както е на небето, тъй и на земята. Предполага се, че на небето волята се изпълнява само Божията воля, там не има противоречие. Но понеже Сатана узурпира властта на земята, като излъга Адам и Ева и взема властта на тая земя, действително целият свят сега според думите на Библията лежи в лукавия. И ние не можем да очакваме нещо добро. Но ние можем и това царство, на което е на небесата, да бъде и тук на земята. То може да бъде в нашия дом. То може да бъде тук в църквата. То може да бъде, нали, там, където работим. Да можем и да се отнасяме така, както и да изпълняваме това, което Господ иска от нас. И ние четахме в пета глава какво трябва да правим, за да може това царство да дойде и да бъде на земята. И какво трябва да правим, за да бъдем синове и дъщери на нашия небесен Отец? Какво? Да обичаме враговете си. Да благославяме ние, които ни проклинат. Да правим добро на ние, които ни мразят. Да се молим и за ние, които ни обиждат и ни гонят. Това иска Господ. Това иска от синовете и дъщерите на Бога. Оние, които правят обратното и отмъщава, кое е обратното? Да мразим враговете си. Да кълнем оние, които ни кълнат. Да правим зло на оние, които ни мразят. Да кълнем оние, които ни обиждат и гонят. Тогава ще бъдем синове на лукавия. И тогава ще се отнасят тия думи. Тогава ще се отнасят тия думи на Исус за нас. Вие сте от баща дявол. Вие сте от баща дявол. Ама не, те ни правят зло. Правят зло, не правят зло. Трябва да се молиш за те. Трябва да ги благоставаш, не да ги кълнеш. Не да ги кълнеш. И да бъде твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Има едно. Това беше от мен, не знам дали сте го чели. Нали? Това и това ти се случи, това беше от мен. Еди, какво си стана? И това беше от мен. И това беше от мен. Бог ги допуска тия неща и да кажа, Господи, да бъде волята. Какво може да направим? Да бъде волята. Живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено. Да бъде името Господне благословено. Както е на небето, така да бъде волята ти и на земята. Неговата воля на земята е да има мир. Хората да живеят мир, хората да живеят като братя, като сестри. Защото вие сте братя. На същия ти хляб дай ни днес. Защо Исус ни е дал тая молитва? На същия ти хляб дай ни днес, а не казва дай ни утре и други дени и за една година ни осигури хляб. Защото не знаем утре дали ще бъдем живи. Не знаем утре дали ще бъдем живи. И да не се, и защо ни го казвам? И да не се грижим. И тук има една точка, която е много важна, едно изречение, което трябва да го запомни. И прости ни дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците. И затова някой казва, по-добре, ако не си простил на човеците прегрешенията им, по-добре не се моли с тая молитва. По-добре не се моли с тая. Защо? Защото и Бог няма да ти прости. Чувате? Ако не сте простили на човеците от сърце,
По-добре не се молете с отчина. Защото вие казвате, както аз съм простил, така и ти. И той, ти не си простил и Бог не ти прощава. Нема да ти прости. Ти си го казваш. Ти сам се осъждаш. Като кажеш това изречение, ти себе си осъждаш, ако не си простил. И по-миналия път, тук дойде Весела, иска да я помаза, нали? Знаете за кой става дума. Весела. И аз казвам, ще те помажа, полия кръка, нали, тя е човек, ще се помолим и за всеки човек сме дадим. Обаче, аз бех свидетел, когато Нора на Полина Ривада ти поиска прошка. Тя се обърна към цялата църква. Каза, че е болна, че има проблеми, че може да си премине жената и затова казва, брате и сестри, моля ви, когото съм обидил, когото съм оскърбил, моля ви да ми простите. И ние казахме, нали, прощаваме. Обаче Весела се изтъпи отзад, седеше и каза, никога, никога не мази да ти прости. И сега иска да се молим и за кръка й. И аз си казвам, за да ти бъди царен кръка, сега трябва да кажеш пред мене и пред тия свидетели. Господи, преди години сестра Нора ми поиска прошка. Аз казах, че няма да ги прости. А сега ми прощавам. Ама тя към няма да те помажа. И тя, щом пък като искаш, добре, айде ще ѝ проста. Щом ти искаш, аз ще ѝ проста. Добре, прощаваш ли? Прощавам. И аз се помазах. Помазах и тя седна там. Да, ама ти не знаеш тя как обиди моята приятелка. Айде, почна пак да я съсна. По-добре. По-добре не се молете с тази молитва. Ако не сте простили, не се молете. Защо? Защото и Бог няма да ти да ви прости. Ма Господи, ама нали аз се молих. Ти се моли, ама ти не искаш да простиш. А защо не искаш да простиш? Защото се мисли, че си много прав. И затова много ми моля за тая. Прощавайте, ако се сетите за некои, казва, че некои има нещо против тебе. Иди му поискай прошка. Обади му се. Брате, извинай, бе, аз те обидих. Прощавай. И не веди нас в изкушения. Ето тук има противоречие между пастирите и казва, Бог не води никого в изкушение. А тук пише Исус, казва, и не въведи нас в изкушение. Е, кого да вярвам? Нали? Този... Какъв беше много нашумелия проповядва, нали, американец, че Бог е само добър, Бог не ни изкушава, Бог не ни изпитва, Бог не се занимава с нас. Бог не се занимава, а тук Исус казва, не ни въвежди в изкушение и не въведи нас в изкушение. Значи Господ ни прекарва през изпитание. Защо? Кога? Ами когато аз съм много жесток към някой човек и го осъждам, и тогава Бог допуска същата страст и същото, същата съблазън да дойде при мен. Той я допуска. Не, не, Бог не я допуска. Апостол Яко казва, ние сами си завличаме по нашите бели хим. Нали, той говори, че няма такива работи, ама нали, цитира апостол Яко. Завличаме се от собствените си страсти. Кога? Когато осъдим някой човек. Когато кажем, той е блудник, тая е блудница. И тогава той ще ни прекара да видим през нейните съблазни. Да видим ние дали ще устоим като нея. Дали ще постъпим като нея или пък ще устоим на съблазна. Ако устоим, добре, ще ни похвали Господ. Но обикновено апостола казва, че в каквото съдим и брат си, в същото пада. Падаме в същото. А защо Господ го допуска? Допуска го, за да се смирим. Защото по-голем грех от гордостта няма. А дявола се старае постоянно да ни
на шепа, ти си много свят, ти си еди какъв си. И за съжаление, нали, казвам го, да не ми си сърдат, и тук може да има тия хора, но хора, които са затънали, блудстват, прелюбодействат, искат да стават монаси. Бе, ти тук не може да се оправиш, там ли ще се оправиш? Знаеш ли какво ще стане, ако идеш от манастир? Какви бесове ще дойдат и ще почнат да те, да те атакуват там, в манастира? Защото познавам такива. Ходиха в Рилски, ходиха при Касия и се отказах. Ходиха в Калофер. Напуснах. Не могат. Излез от, от Самоков имаше една стада. Тя пък не знам в кой манастир ходи. В Самоковски. Не, не можа да издържи. Защото там има, там не е. Бог да го прости, да си здрави зет. А, аз ще стана монах, вика, ще си да в някой манастир, стана монах и там ще си пия, вика, манастирко шушукане. И тук ще си пие, ще има манастирко шушукане. Той си мисли, че там монашите събират и си пиват по-малко. Нали, манастирско шушукане. И така ние да бъдеме членове на Неговото царство и избавили от лукавия. Избавили от лукавия. Трябва ли да се молим да ни избави? Трябва. Трябва, брати и сестри. Защото не подценявайте лукавия. Дали аз съм го казвал, имах един сън, че ми се предлага първото предложение. Която жена пожелаеш от краищата на света, ще ти я докарам тук пред вратата. Колкото пари искаш, ще ги имаш. Ще станеш милиардер, милионер. А парите бяха на трето, на трето място. Каквато слава искаш, ще я имаш. Ще станеш световен шампион. По гимнастика, по бокс, по не знам какво. Ще станеш. Ще станеш световно известен човек. И ще получиш огромни. И ми се дава в сърна, ето ти буци с злато. Ето това злато ще бъде твое. Ето това злато ще бъде твое. Това го сънувам. Събуждам се и казвам, е, дяволе, ти па се правиш на много голям. Айде, има едно момиче, който е студентка в Нью-Йорк, утре вечер го искам тук пред вратата. Утре вечер го искам тук пред вратата. Тогава ходихме, нали, ходих на църква, прибирам се към 9 часа и на вратата се звъни. И момичето стои на вратата. И разбирате ли какво представлява лукавия? Викам, какво стана, бе? Плест. А вика, вчера баба вика си сменяла кушката, на един стол се качила, пада и си чупи ръката. И гипсираха Пирогов и няма кой да я гледа. И тя се обажда по телефона, взима и самолет и идва и веднага. Моля ти се, ела да ми бъдеш, аз ще ти плащам, ти да ми бъдеш бодигард. Защото ме е страх от тия клошарите. Страх ме от клошарите. Тя още пирого. Ти ще спиш при мен. Разбирате ли какво става? Да. Ще стана ли европейски шампион? Ще стана. Ще стана ли милионер? Ще станеш. Ма какво трябва да направиш? Да му се поклониш. Да му се поклониш. Разберете го. Това, което, нали, не го подценявай. Господи! И когато се молихме тук, е там, в тая големата сграда за Петромир, и той крещеше и баща му казва по цели нощи, вика крещи и хората викат, бе, какво прави, бе? Какво става у вас, бе? Сина ме има, вика, криза. Сина ми има криза. Той дойде тук. И почнахме да се молиме, да се отрече от Сатана и така, и така, и така. И
Али аз му заповядам за тоя. Нали, направо директно му казвам, Сатана напусти тялото на Петромир, излез. Обаче той замахна, замахна с пестик, така и това пестик мина по край. Мина ми по край носа. Не ме мъчи, почва да пищи нещо. И аз продължавам. И той вика, моля ви се, нещо става с мене, ще повърна сега. Оле, ще си. И сестра Мария, ти я знаеш, тук Мария беше клисарка. На Митко жена. Викам, донеси един леген. Тя донесе един зелен такъв леген, пластмасов. И продължаваме да се моли. Той като почна да бълва пяна, от устата му излиза пяна. Напълни целия такъв леген с пяна. И тя вика, брат Петре, какво да го правя този леген? Викам, не бой се, взема го, аз си го изсипах вънка в канала. И Петър ми, полекна. И аз им казвам, моля ви се, братя, сега бехме 5-6 души. Никому не разказвайте това, което е станало тук. Защото той, който излезна, ще отиде в пастирите и ще ги накара да хулят, да не може тех да ги удари. Да. И те обаче не ме послушаха. Зарадваха, отишли и казали на пастира на 50-та църква, бехме в Конгрешанска да молихме се там и той избълва една пяна такова, нали, за пеница, човека освободен. Отивам аз на бача Киро на църква и пастира дома. Там Конгрешанската църква се събирала някой да гонат дяволите, да изгонат дяволите от себе си. Да изгонат дяволите от себе си. И аз казвам, Господи, разреши му на този демон, дето мъчеше Петромир, само една нощ да го помъчи този брат, пастир. На другата неделя отивам на църква и той на вонък. Брати и сестри, страшно нещо е. Дяволът е много силен. Цяла нощ ме мачка, вика, и ме мъчи цяла нощ. Те ми ще те мъчи. Да изгонат духовете от себе си. И какво? Става аз, като си отидах от тука и си отивам, отивам си, нали, легам там, прибирам се вкъщи, пред телевизора е един звяр, ама грамаден звяр, с живото на бивол и глава на жаба или нещо от тия източните бесове. И аз казвам, дяволе, ти ли си? Пришъл си да ме плашиш тука и да се правиш. Нали си печат на съвършенство? На какво се правиш на това живот? Так махна се тая картина, появи се една петолъчка в средата на стаята. Червена петолъчка. И от тая червена петолъчка излезе. Оп! Един красавец. С руса коса, с сиви очи, красив, хубав. В бели дрехи, но отгоре с тия рабите, нали, си слагат тюлпан, мисля, че му казват, но от него излиза штут, като все едно ме духът с не с горелка, а с нещо ме смразява. И изведнъж аз казах, дяволе, Сатана, казах, Сатана, а той е много красив. Като казах, Сатана, над това тюлпан от два рога. Хоп! Две рогче. И изведнъж се превърна, той красавец се превърна в дух. Бял дух, като светъл, като застана до мене. От него излиза студ. И аз му казвам, моя дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. В името на Исус махайте, пиво и чест. Не го подценявай. Не е толкова, не е касеница, не е червей, както ти е по площадите. Види, дявол е червей, дявол е. Не е,
не е червей. Ако беше червей, немаше да се молиме, Господи, опази ни от лукави. Опази ни, Господи. Ами, ще се молиме с тая молитва, извинявайте, некои брате, там един брат пастир от преди, ние не се молиме с отче наше. Ви викам, вие не се молете, ама ще се моля. А вие ако искате се молите. Избави ни от лукави, избави ме от лукави, избави ме, Господи. Защото Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Един ден тук, като се молехме за болни и ставаха и царения в този салон, се позваня дома, у нас идва Димитър на Мария Мъжей. И той казва, брат Петре, аз ходих при сестра Катя в младост, имаше една сестра Катя на Янко, имаше един Янко от Божия църква и тя имаше видения и се даваха тълкования и се даваха и беше се прочула в Божия църква сестра Катя, имаше 6 или 7 деца ли тая жена. Ходих при сестра Катя да питаме Господ, питаме Святия Дух, то Петър Велев има ли сила да изцелява болни? И викам, и какво ви каза Святия Дух? Святия Дух каза, че ти немаш никаква сила. И викам, така. Е как така? Ти що се молиш за болни? Ама ти мисли, че аз не ги изцелявам. А вие мисли, че аз не изцелявам болни. Аз не съм изцелил човек болен от хрема бе, човек. От хрема не съм изцелил, човек. И го питам, Димитре, ти знаеш ли молитвата, отче наш? Еми, знам я. А как завършва тая молитва? Я ми кажи. Защото е твое царството и млъкна. Е, давай натам, де. Давай натам. Ами, и силата, и славата. Чия е силата? На Бога. На Бога. Чия е славата? На Бога. А на Бога, бе, брат. Къде търсите слава? Къде сте тръгнали за слава? До къде ще стигнете с тая слава? Ви славата е на Бога. Славата е на Бога. Ето казвам ви. Сатана ми предлага слава, жени, пари, богатства. Това може той да предложи. Друго не може да предложи. Не може да ти предложи мир. Не може да ти предложи здраве. Не може да ти предложи, нали, победа. Не може да ти предложи вечен живот. Но славата, жените, парите водат до едно и също място. И то се казва втора смърт. То се казва втора смърт. То там се води. Затова ония милиардери, защото виждам такива проповедници, които казват, ние християните трябва да бъдем проспериращи, много богати милионери, ние не трябва да боледуваме, ние не трябва това, ние не трябва онова. Не трябва. Да, не трябва, няма да боледуваме, ако изпълняваме Божите заповеди. Ако сме внимателни. Ако не преяждаме, ако не препиваме, ако не се пресилваме, ако почиваме, знаете ли защо сме болни? Преяждане, препиване. От преяждане, от препиване, извинявайте, че сядам, и от пресилване. 6 часа работа в предприятието и после събота и неделя на вилата. Строиш вила, копиш там. Не аз почивам. Господ казва един ден. Дали е събота, дали е неделя, дали? Аз съм го казвал, че за мен няма значение дали е събота. За евреите има значение. Има голямо значение в събота, евреите да почиват. За мен е по-подходяща неделята, защото е възкръснал моя Господ неделя, не е в събота. Но когато бех в Кайро, в Египет, в Александрия и Кайро, тогава почивах в петък.
защото в петък в Кайро нищо не работи. И превози не работят, нищо не работи. И в петък ще трябва да почиваш. И като му казах това, после чух, че някой ме коментирали, Петър Велев почивал в петък, той е тарал мюсулмани. Не съм мюсулмани, но е добре да почиваме един ден. Ето, днеска е събота, тоя ден да почиваме, да не се напрягаме, да не се товариме с много работа, а да предадем тоя ден за слава на Бога. И така, Твое е царството, Твоя е силата, Твоя е славата во веки. Амин. Думата амин значи да бъде, тая се употребява амин, да бъде от еврейски език. Това е с няколко думи молитвата Отче наш, разсъждавайте върху нея и много ви моля и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на длъжниците си, когато ги изговаряте, се огледайте и услушайте дали сме простили. И ако сме простили, добре, ако не сме, да прощаваме. Има ли въпроси към прочетеното слово? Върху молитвата Отче наш. Ако срещния ми иска да прости, тогава носим ли някаква вина? Искаме прошка и този не ми приема прошка. Никаква вина нямаш. Що ми искаш прошка, нямаш проблем. Ти искаш прошка, ако той не иска да ти прости, това е... Той се връзва. Той се връзва. Или пък има такива случаи, нали? Искаш му прошка, той вика, абе ти не заслужаваш прошка. А, да. А верно, че не заслужавам, ама аз искам прошка. Не знам дали знаете този случай. Адютанта на Наполеон заспал на пост. Заспал. И императора, вместо да го пази, дали, и императора спияме, императора като се събужда гледа, че това дето го пази е заспал. И той го осъжда на смърт, защото е заспал на пост. И майка му идва при него и вика, милост императоре, милост императоре. И той казва, твоя син не заслужава, не, прости му императоре, твоя син не заслужава прошка. Твоя син не заслужава милост. И тя казва, императоре, милостта не е по заслуга. Тя за това е милост. Защото не е по заслуга. И той тогава казал, пуснете, сине, прости ми, не заслужаваш. Ами не заслужава, ама за това те моля за прошка, защото не заслужавам, аз съм грешил. И те моля за прошка, ти не заслужаваш прошка. Той се вързва и осъжда себе си това, дето казва, няма да ти проста. Няма да ти проста. Една сестра ми разказа, че си изкарала и на опашката там за хляб. Тя възрастна на 80 няколко години и помолила Боел краката, моля ми се, ще ми пустите ли, само един хлеб ще взема. И тя каза, заповедай, госпожа, заповедай. Обаче там една жена каза, си се наредиш отзад на опашката. Стара, млада там на опашката. Обаче хората другите каза, абе засърми се бе, жената е възрастна, болата краката, един хлеб само ще вземе. И хората поискали там един хлеб, дали на бабата един хлеб и тя си отишла. Обаче вика, когато трябваше да отида на Господна да се причастя, си сетих, че тая жена ми каза да си отида там на опашката. И отидах, вика, намерих е тая жена и каза, ви сега, оня ден там, аз станах причина да се разправя на опашката. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Утре ще хода на причастие, моля те да ми простиш. Абе ти не заслужаваш, ама щом се мислиш за виновна, айде, прощавам.
Отива вика и когато свещеника ми подава лъжичката, изведнъж една светлина блесна. Господ одобри, разбрах, че Господ одобри постъпката. Прости ми, прощавай. Колко е лесно? Съжалявам. Прощавай. Колко е лесно да го кажеш? Обаче, казването е много лесно, но преживяването е трудната част. И затова, когато тук, ако си спомнеш, и аз присъствах, където казваш, прости, бе, добре, ще кажа. Тя го... Ще кажа, прощавам. Ще кажа, че и прощавам. Ама не, ама ти ще кажеш, ама ти не и прощаваш. Ти само казваш дума. И за съжаление, така, тая разлика често се чувства. Имаме още време да прочетеме някои работи и после ще се молиме. Нали, аз ви казах, че ще четеме тия неща. Аз съм ги написал за хора, които ще горят в вечния огън. Дали сънувах Димитър Количев, че ми каза, продължай да проповядваш 21 глава, 22 глава от Откровение, за ония, които ще горят в вечния огън и ще бъдат и ще и живеят втора смърт. Тие, които ще живеят втора смърт, са няколко, тук винаги ще ги четеме, да ги запомни, даноните, да ги запаметим. Това е 22 глава, 21 и 22 глава. А на страхливи, на неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магиосни, на идолослужители и на всички лъжци, делат име в езерото, що гори с огън и жупал, той е втора смърт. Нека ги запомниме, ние говорихме вече за убийците, за мръсниците, сега говорим и за неверните, ще говорим и за другите, а и за лъжците да не се явим лъжци. Не дейте преразказва тия работи, които ги чуваме. Руската телевизия каза, германската телевизия каза, българската телевизия каза, дали това е истина. Не знаеме, дали казах ми за снощи. Телевизията казва, че тая жена е арестувана от полицията, тя се обажда от дома и вика, не съм арестувана, бе. Телевизията говори, че съм арестувана. Е, така разнасят някои лъжи, ние ги разнасяме и без да искаме ставаме такива. И така, вече в вторник говорихме за неверните и продължаваме да говорим за неверните, понеже има пак ще говорим по тия въпроси. Значи ние говорихме за убийците, за мръсниците, за страхливите, сега сме на неверните. После ще говорим и за магиосниците, за окултистите, като в тия окултисти влизат също. И втора, 22 глава. Авън са псетата, магиосниците, блудниците, убийците, идолослужите и всеки, който обича и върши лъжа. Ще говорим и за магиосници, и за блудници, и за прелюбодейци, ако не се покаят. Нали? Същото се отнася и за неверните. Ако се покаят, няма да горят в огненото езеро. Благославяй душо моя Господа и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй душо моя Господа и не забрави ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония и изцерява всички твои недъзи и избавя от гроб твоя живот. Увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание. Обновява се като нарел твоята младост. И така, благославяйте Господа, за да се освободиме от всякаква опасност и от всяко проклятие, особено от тая страшна втора смърт.
От опит ви казвам, че ако някой, който е получил такова благодеяние нагоре, съм разказвал миналия път, говорих за различни изцеления от тумори, от раци, от диабети, и сега казвам, ако некой е получил такова благодеяние и се отрече от него, ползата от него се губи, болестта се връща и неблагодарникът загива. Това се случи с Павлини и Царена от Драк, с Таври и Царена от Бюрген, с Савка Шипкова и Целена от Драк на Белетро и други като тях, които получиха големи благодеяния от Господа, но не ги оцениха и не ги опазиха. Безразсъдните страдаха заради беззаконните си пътища и за неправдите си. От всяка храна се отвръщаше душата й и те се приближаваха към вратата на смъртта. Тогава в скърбта си викаха към Господа и Той ги спаси от неволите им, прати Своето Слово и цели ги и ги избави от техните гробове. Псалом 106:17-20. Какво трябва да правят тия, които са избавени от гробовете? Да славят Господа за милостта му и за чудните му дела към синовете човешки. Да му принасят хвалебна жертва, и да разгласят делата му с песни. Псалом 106:21-22. Господ отваря очи на слепи, Господ правя прегърбени, Господ обича правени. Псалом 145:8. Във всичките си работи бъди предпазлив и никаква болест не ще те сполети. Исус, син Сирахов 31:26. Синко, в болестта си не бивай небрежен. Аз се молим Господу и Той ще те изцели. Остави греховния живот, изправи ръцете си, очисти сърцето си от всякакъв грех. Исус Син Сирахов 38:36. Бог говори веднъж, и ако това не забележат още веднъж на сън, в нощно видение, когато сън наляга човеците, във време, когато дремят на леглото. Тогава той открива на човека ухото и запечатва своето наставление, за да отведе човека от някое предприятие и да отстрани от него гордостта, за да отведе душата му от пропаси и живота му от поражение и смеч. Или бива вразумяван с болест на постелката си и с люта болка във всичките си кости, И животът му се отвръща от хляба и душата му от обичната храна. Плътта на него изчезва, тъй че лице вижда. Костите му, които се не виждат, се подават. Душата му се приближава към гроба и животът му към смъртта. Ако има у него ангел-наставник, един от хиляда, за да показва на човека правия му път, Бог ще се умилостиви над него. Ще каже, освободи го от гроба. Аз намерих отход. Тогава тялото му ще се освежи повече, отколкото на младини. Той ще се върне към дните на младините си. Ще се моли Богу и той ще бъде милостив към него. С радост поглежда лицето му и възвръща на човека праведността му. Той ще гледа людите и ще казва, грешил съм и кривил съм правдата и не ми е въздадено. Той освободи душата ми от гроба и животът ми вижда светлина. Ето, всичко това Бог върши 2-3 пъти човека, за да отведе душата му от гроба и да го просвети със светлината на живите. Йов 33:14-30. Това се случва с човеци, които отварят ушите си за Божието наставление, чрез Словото и дарбите му и повярват, че Агнец Божий е бил
принесен в жертва като откуп за греховете им, а той бе наранен за нашите грехове и мъчен за нашите беззакония. Наказанието на нашият мир биде върху него и чрез неговите рани ние се изцелихме. Исаия 53:5. Но, за съжаление, много често се случва това, което Бог казва на пророк Исаия. Защото сърцето на този народ е закоравяло и с уши тежко слушат и затворили са ушите си, да не би с очи да видят и с уши да чуят и с сърце да разберат, та да се обърнат, за да ги изцеля. Исаия 6:10. Тия, които учат, че изцелението не е важно, не отклепяват ли очите и не заглушават ли ушите на болните, за да не се обърнат и да бъдат изцелени. Защото тъй казва високият и превъзвешеният, вечно живеещият, светият е неговото име. Аз живея в небеса, небесната височина и в светилището, също и с съкрушените и смирените духом, за да оживявам духа на смирените и да оживявам сърцата на съкрушените, защото няма вечно да водя тъжба, нито до край да се гневя, инак ще изнемогне пред мен и всеки дух и всяко дихание, което съм сътворил, заради греха му користолюбие, аз се гневих и го поразявах, скривах лицето си и негодувах, но той като се отвърна, отиде по пътя на сърцето си, видях пътищата му и ще го изцеля, и ще го водя, и ще утешавам него и ония, които го жалят. Аз ще изпълня словото мир, мир на далечен и на ближе, казва Господ, и ще го изцеля. Исаия 57:15-19. И ще утешавам него и ония, които го жалят. Когато некой е болен и ние векаме така му се падал, няма да бъде утешен. А когато го жалим, тогава и ние ще получим утешение. Може ли Господ да изцелява и да спасява? Ето ръката на Господа не се е скъсила, та да не може да спасява. И ухото му не е натегнало, та да не може да слуша. Исаия 59:1. Мнозина се надяват на човека, чрез който действа изцелителната дарба на Святия Дух и естествено е такива хора да бъдат разочаровани, тъй като в човека няма сила за изцеление, защото Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Матея 6:13. Освен това, такъв може да попадне и под проклятие, защото е писано. Тъй казва Господ, проклет он е човек, който се надява на човек и плът прави своя опора и чието сърце страни от Господа. Болният може да потърси човек с изцелителна дарба, но той трябва да не уповава на човека, а да се моли. Изцели ме, Господи, и изцелен ще бъда. Спаси ме и спасен ще бъда, защото Ти си моя хвала. И когато бъде спасен и изцелен, да принесе на Бога хвала на жертва. Да поговорим и за духовната евтаназия. Евтаназия от гръцки означава добра, красива смърт. Евтаназията е акт, с който някой отнема живота на друг по негова изрична молба или поради необходимост от друг характер. От милост към човека, който страда от неизлечима според медицината много мъчителна болест. Евтаназията е представляваща се за доброто на човека, за добрата, за човека смърт.
Според българското законодателство, асистирането на чужд за смърт, самоубийство, е тежко престъпление. Към настоящия момент дебата за и против евтаназията е част единствено от етиката и от философията, тъй като българското законодателство е дало ясен и категоричен отговор. То не просто забранява, а инкриминира действията, с които едно лице подпомага друго да сложи край на живота си. За подобно съучастие в чужда смърт, българският наказателен кодекс предвижда наказание лишаване от свобода от 1 до 6 години, а когато то е извършено спрямо непълнолетно лице или спрямо лице, за което виновният знае, че е неспособно да ръководи постъпките си или че не разбира свойството или значението на извършеното състояние, в което често се намират терминално болните пациенти. Наказанието е лишаване от свобода до 10 години. И 8 месеца следствен арест не е малко, ако му лишат наказание. 8 месеца следствен арест, ако не е домашен арест. В началото на 50-те години, на миналия век, американският доктор Сандърс прекъсва живота на безнадежно болен свой пациент с инжекция. Американското общество е потресено. Намират се и много защитници на постъпката му, които искат легализация на подобни действия. Провинциално граче, друг милостив лекар започва да прекъсва живота на наркомани, алкохолици, криминални престъпници, за да създаде чисто общество. Когато негов колега научава за многото му милосърдни в кавички дела, го отравя с отровата, която употребява да чисти в кавички градчето от утайката в кавички на обществото. В град Лиеж родители с помощта на лекар умъртвяват своето недъгово родило се без ръце, детенце. На процеса срещу родителите е поставен въпросът за човешкия живот. Кога става безсмислен? От религиозна гледна точка няма такъв момент, тъй като всички човеци сме в известна степен недъгови, а той ни обича такива, каквито сме. Сигурно знаете за австралийския евангелист Ник Войчич. Знаете ли за него? Да. 38 годишен. Без ръце и без крака. Който е без ръце и без крака. Но той се ожени и има 4 деца. И 4 деца е чудесен евангелизатор. Ето тези хора от Лиеж, за съжаление, не са имали вярата на родителите на Войчич. В Нидерландия в момента има бум от желаящи желаящи за евтаназия. През 19 години 3122 молби са подадени в Нидерландия, Холандия, да бъдат евтаназирани. Евтаназията е позволена от закона в Нидерландия, но при определени условия. Пациентът трябва да е неизлечимо болен и да изпитва нетърпима болка. Запитването за евтаназия не трябва да е първо по реда, а и трябва пациентът да се е консултирал с повече от един лекар. Защо ви го чета това? Разбирате ли какво става в Нидерландия? Тия хора, 5000, тия 2000 са подарени молби, но тук някъде пишеше.
че вече 6000 са го направили. И са се самоубили. Така. През 2018 година в Нидерландия, да, ето ви, са евтанизирани 6585 души. Над 90% от тях са били пациенти с рак. Тия 6585 души директно са заминали за ада. Директно. Ако тия хора беха намерили мирния договор на грешника с Небесното царство, голяма част от тях щеха да бъдат изцелени и да са живи и здрави. Разбирате ли защо, за какво ви говоря? Защото хората не вярват, не искат да чуят за този мирен договор. Не искат да признаят. Проповедници казват, че това не е вярно. Че това не е вярно. Всички ние, жителите на планетата Земя, до един се намираме в положение на война с Небесното царство. Защо? Защото Бог казва, не убивай. И който мрази брат си, човек убие. А ние се мразиме. А ние убиваме. А ние мразим и убиваме. И какво иска Господ? Предлага ни мирен договор. И този мирен договор иска да признаеме, че сме негодни, че нашата правда е мръсна дрипа и че трябва да приемем Божията правда. Да приемем Божията правда. И той ни обещава, че ще бъдем изцелени от каквато и да е болест и от рака. Ето аз съм свидетел за тия последни 4 години на 19 души, които след като приеха мирния договор, Бог ги изцели от рак. 19 души. И той е верен. И когато ние приемем неговите условия, изповядаме греховете, оставим греховете и тръгнем да живеем според неговия стандарт, той ни изцелява, той е верен. Но хората казват, стига ми толкова живот, бих ми една инжекция, айде, или тия специалистите, дето искат да намалят населението на Земята, ами удари по една инжекция да се върнат, стига ми толкова. С брат Димитър Холичев посетихме една сляпа, глуха и няма жена. Когато се молехме за нея, тя само плачеше и сълзите и течаха на пода. Цяла седмица след това ми изпълваше необяснима радост. Попитах молитва, Господи, защо ми изпълваш с такава голяма радост? Чух неговия глас, защото бях сляп, глух и ням. И ти ме посети. Тия хора, без сърце, без крака, Господ ги обича, Господ е в тях, бе хора. Твърдо съм уверен, че Господ обича криминалните престъпници, алкохолиците, наркоманите, недъгавите, слепите, глухите, немите, болните, не по-малко от самозваните светци, като доктор Сандър и неговите колеги, които искат да правят някакво свято специално общество. Хората, които искат легализирането на евтаназията, често биват посочвани като безбожници и еретици, а тези, които искат евтаназия за себе си, са заклемявани и маргинизирани, отвърлени от обществото самоубийци. За съжаление, срещам хора, които имат себе си за много духовни и получават вярващите да поемат духовна евтаназия, като предлагат молитвите си. Много жалостивият, много милостивият и човеколюбив Бог да извърши това убийство. С молитви към Него като прибери си го, Господи, прекрати живота му да не се мъчи.
Господ и царе Аврина Марковска, и тя се върна в семейството си и на работното си място. И вместо да отиде и прослави Бога в църквата, 2 години след чудесното и целение, прояви черна неблагодарност и започва да разказва вицове против Бога. На другия ден болестта се връща и Господ и постави условия, за да я изцели втори път. Видяха във видение да виси от терасата и аз я държа за ръката. Чувам глас от небето, който казва да обещая, че кръкът и повече няма да стъпи в църквата доктор Лом и аз ще я изцеля втори път. Зарадвах се и сутринта отидох и разказах видението, но тя каза: притисната съм и ще обещая. Но точно в този момент не знам, мъжът и каза: какво? Какво да обещая? Разказах му видението, той каза, че не може да прави такива обещания, защото няма да може да се среща с и вижда с сестрите от църквата. Тя каза: не мога да направя такова обещание. Веднага, след думите й, започна да пищи и да се мята от болка. Закараха я в Пирогов и сутринта почина. Молих се и попитах защо Господ и поиска това обещание. И тогава се научих, че се намирам в същата църква. Около 10 жени са съградили павили и всички повтарят: Господи, прибери я! Господи, прибери я, за да не се мъчи! Разбутах жените и видях, че между тях и нея има разстояние и там двама дяволи жестоко бият павлина с камшици. Сънувах и друг сън. Видях, че павлина разговаря с една висока жена на автобусната спирка в Ново Село, която е близо до жилищния блок 84, в която тя живее. Жената й подава някакъв сладкич и тя го изяжда. Чувам глас, който казва: отрова! Ако павлина беше повярвала и изпълнила Божията заповед да направи това обещание, Господ щеше да изпълни своето обещание на повярвалите, в което казва: ако изпият нещо смъртоносно, няма да ни повреди. Господ изцели сестра Минка от Бесари, от което е страдала повече от 14 години. Синът Йохан беше наркоман. Поканени от тях да се молим и за освобождението. Когато се молехме, чух властен глас да казва: както се молите, така получавате. Зарадвах се и повярвах, че е освободен, но сутринта той почина. Сестрата ни каза, майка му, че докато ние сме се молили, Господ да го освободи, тя се е молила Господ да си го прибере и Бог е чул молитвата на майката. Преди 35 години племеницата Мироена получи божествено изцеление от рак. Тя отказа операция, лъчетерапия и химиотерапия. Когато се молихме, тя каза: стана! Какво е изцарението? Усетих. Тук искам да кажа, но никой така, нема нужда да усетиш изцарението. Напротив. Усещаш го, променяш се, усеща се. Веднага след изцарението си замина за работа в ЮАР, където работи като строителен инженер до преди няколко месеца. Там работи 35 години. Сънувах, че някой и подава храна и чувам отрова. Разговарях по телефона и я предупреди да не приема от никого никаква храна и тя обеща. Като се прибрал от работа, мъжът ти разказал, че през деня идвали вярващи и оставили духовна литература, като са се представили за яховисти. Повярвахме, че това е отровата. Преди няколко месеца Румяна се завърна в България и не знам
По каква причина? Отново се разболя. Молихме си за повторно изцеление. На 10 юни 18 година, рано сутринта, видях във видение, че се намирам в полутъмен коридор и там има три погребални ковчега, зазидани в някаква вертикална скала, на които капаците бяха отворени, а вътре имаше хора облечени, нови дреха, които да бъдат върнати от смърт живот. Зарадвах се, защото си спомних, че когато се молихме за изцелението на брат Димитър, видях подобно видение. Стоях пред погребален ковчег, на който липсваше една дъска. Вдигнах капака, мъртвият стана и влезе в църква. Помислих си, че трите тежко болни ще бъдат върнати от смъртва живот. Но ме стресна властен глас, който каза: никога повече не се молете с такива молитви. Същата сутрин ми съобщиха, че Рогана е починал. Предполагам, че докато ние се молехме за нейното и на още двама тежко болни за изцелението им, някои мили духовни в кавички сестри или братя са се молили с молитви като тия на майката на Йохан и сестрите от доктор Лон. Прибери си ги, Господи! Всемогъщият е вездесъс Бог не знае ли кого, кога и как да го прибере, че ние трябва да го съветваме или си мислим, че сме много по-милостиви от Него. Господ, Господ Бог, човеколюбиви, милосърди, дълго търпеливи, много милостиви истини, който пази правда и показва милост в хиляди поколения, който прощава вина, престъпление и грех, ала не оставя без наказание, който за вината на бащите наказва децата и децата на децата до трета и четвърта рода, изход 34, 6 и 7. Възможно е някой да иска да покрие всякакви следи, ако е имало отравяне. Затова съм против евтаназията и против кремирането. Но тия, които си мислят, че са се скрили, когато убиват невинни хора, жестоко се мамят. Иде видов ден, когато ще гледаме един много дълъг серен филм, в който ще бъдат показани всички тайни грехове на всички човеци, които не са ги изповядали и оставили. Всичко тайно ще стане явно. Амин. Сестра Юлия помолила православния свещеник Любомир, който призна пред мен и пред брат Димчо, че е магьосник, да я помажем Господното име за изцеление. А той отговорил, че помазва само преди смъртта. Представете си, че ви казва, в името на Отца, Сина и Светия Дух те помазва. Господ да ти се прибере. Господ да си те прибере, за да не се мъчи. Такава молитва не прилича ли повече на клетва? Помазвам те, Господ, да те убие, за да не се мъчиш. Такива молитви не могат ли да... не помагат ли на крадеца? Крадецът дохожда, казва Господ Исус Христос, само за да открадне, убие и погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да имат в изобилие. Преди години се молехме за тежко болни, като ги посещавахме по домовете. Забелязахме, че някои, които бяха изцелени или получаваха значително подобрени, изведнъж си преминавах. Оказа се, че след като научаваха за изцелените, ги посещавали група много в кавички духовни сестри
и ги съветвали да се молят с по-горе цитираните молитви и които се съгласявали на такава духовна евтаназия умира. Господи, прибери си ми. Сестра Запряна, бабата на изцеленото от Лупот Светлана ми разказа, че попаднала на подобна група. Предложили да се молят за Светлана, Господ да си я прибере, защото била млада и много хубава и имала голяма опасност да натрупа много грехове. Когато започнали да повтаря примери си, Господи, сестра Запряна повтаряла да бъде волята ти, Господи, да бъде волята ти, Господи. Срещнах ръководителката на тази група. Тя посещаваше 50-та църква и имаше син на годините на Светлана. Попитаха дали може да съберем да се молим за сина и Любомир. Тя попита защо. Отговорих ли, за да не натрупа грехове като Светлана. Изгледа ме с голяма омраза и като ме срещнеше, след това минаваше на друга тротоар. Случайно ли апостол Яков ни предупреждава, братя мои, не дейте мнозина става учители, като знаете, че по-голямо осъждение ще получите. Ти учители, които учат хората, моли се Господ да те прибере, а ще получат осъждение, разбира. А те проповядват друго благовестие. Брат Йордан от Якоруда беше болен от рак на белия дроб. След молитвата ми целителното събрание в Конгрешанската църква, той беше изцерен и ходеше по гората да сече дърва. След няколко години го посетихме и той ни разказа, че дошли в дома му яховисти и ги завела една сестра, която идваше на нашите събрания. Редовно идваше, ставаше, беше активна тук и я завела яховисти там при Йордан. След няколко години така в дома му дошли яховисти и се представили за много духовни братя и сестри. Те му казали, че изцелението му не е от Бога. Защото те знали, че Димитър Куличев и Петър Велев не са Божии служители и той трябва да се отрече от това изцеление. Попитал ги дали Бог е добър и те отговорили да. А дявола лош ли е? Те пак отговорили да. Пак ги попитал дали болестта е нещо добро или лошо. Те отговорили, че е лошо. Тогава им казал. Значи дяволът праща лоши болеста, добрия Бог ги изцелява. Цял ден се опитвали да го убедят да се откаже от изцелението, но той останал твърд и не повярвал на внушенията им да приеме духовната им евтаназия. На 14.10.19 година сънува, че се намирам в съдебна зала. Съдята написва имената на мъже и жени, за които имах знание, че ще бъдат помилвани. Той каза, за убийството и самоубийството, освен извършители, ще бъдат осъдени най-малко още двама и трима, ако не се покаят. Какво означават тези думи? За да се стигне до убийството, самоубийство, има още хора, които какво правят? Подтикват. Подтикват към убийство и самоубийство. Какво означава това? Капитан от контраразузнаването, Рангел Величков, ми каза, че е присъствал на разстрела на осъден на смърт. Изпълнителът на присъдата го поканил на гост. Когато пристигнали съпругата му и малко момиченце ги посрещнали. Бащата прегърнал момичето и започнал да го гали с ръцете, с които преди няколко часа е отнел човешки живот. Когато по-късно го попитал, дали не се страхува, че може да убие невинен човек, той отговори.
да му мисли съдята. Аз си върша работата, за която ви плащам. Малко преди да почине, медицинска сестра изповяда пред мен, че са й наредили да постави инжекция на един болен. И той веднага е умрял. Обаче аз не се сетих да я питам, ти знаеш ли каква инжекция поставиш? Ако не знаеше, да му мисли лекар. Да му мисли лекар. Обаче ако медицинската сестра знае каква инжекция поставя, и тя, и лекара, който е наредил, ще горат в огнен той. Ще горат да ме чуят тия лекари. Не знам той дали е още жив. Нека ме чуе. Той е лекар, работи в окръжна болница. И е казал на тази сестра да постави жест. И тя що ме постави, той е ти човек умрял. И човек умрял. И ние се молихме, постихме, тук идвахме, дрехи молихме. И тя си замина. Ама го изповяда малко преди да си отиде. И дай Боже, Господ да я простил и да я прибога. Разказах ви, Леля Мияна, биха една инжекция и тя умре. Облъчиха баща ви с много силни лъчеви такова и никого го прави. Обаче директора на поликлиниката, който нареди да ударя тази инжекция, много скоро след това и той си зали. И професор Константинов веднага след смъртта ви и той си зали. Какво значи това? Който пролива кръв и неговата кръв ще бъде пролята. Който убива и той ще бъде убит. И той ще бъде убит. Убиеца да не си въобразява, че ще живее вечно. Безусловно изцеление. Някой проповяда, че Бог спасява и царява безусловно. Но ето какво казва писанието. Защо проповядва така? Защото казват, катариница не се помоли на Исуса, Исус Люция. И оттам си водят заключение, че Бог изцерява каквото си иска. Той изцерява, той каквото си иска. Той няма да изцери каквото не иска. Ние не мога да го накараме на сила да изцери. Ама вие знаете ли, които проповядват това учение? Дали за този гадаринец цяла гадара не се е молила на Господ? Господи, изцери този човек. Развържи този човек. Кристина тук ли е? Отиде ли? Тук е. Кристина може да не се моли на Бог. Ама колко хора се молим и за нея? И Господ се изцери. И Господ се изцери. Но аз вярвам, че и тя се моли. Кристина, ли се молиш? Да. И ние се молим. Да. Така ще няма безусловно. Бог изцерава. Е така, безусловно. Ето какво казва писанието. Ето книгата на Божите заповеди и законът, който пребъдва вечно. Всички, които се придържат от нея, ще живеят, а които я остават, ще умрат. Коя тази книга? Библията, Божието Слово. Тия, дето се държат за това Божие Слово, ще живеят. Ако и да умрат, пак ще живеят. Ама които отвърнат и казват, ай, мани тази Библия, не ме интересува. Като равно е равно. Тъй, Бог да го прости. Не ми говори. Какво хапнеш и пинеш това е? Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Ето има условия. Има условия, а който не повярва, ще бъде осъден, предупреден. Който вярва в него, не бива съден, а който не вярва, Божия Син, е вече осъден. Той вече е осъден. Той, който завярва, не вярвам, той вече е осъден. Той си подписва смъртната присъда, задето не е повярвал в името на единородния Син Божий.
Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще го съди последния ден. Савка Шипкова беше изцелена от рак на белия дроб. И вместо да отиде в църквата и да принесе жертва на хвала Богу, 10 години след чудесното й царение, през мен и сестра ми прояви черна неблагодарност и заяви, че тя никога не е била болна от рак. Ракът веднага се върна и за половин месец се унищожи. Оние, които са били и царени, и Бог е и царил, нека да внимават. Да внимават и да не забравят. Сутринта на 22 април 17 година видях във видение, че при мен дойде един мъж, сложи дясната си ръка на лявото ми рамо и каза, говори. Попитах, какво да говоря? Той продължи, говори за себе праведност. Себе праведните няма да не следят небесното царство. Не знам кой беше този мъж, но веднага си спомних думите на Спасителя. Ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, няма да влезете в Царството Небесно. Матея 5:20. Без да разбират Божията правда и търсайки да изпълнят своята правда, те се не покориха на Божията правда. Римляните 10:3. Всеки, който иска да наложи своята си правда, няма да се покори на Божията правда. Той иска неговата правда, неговото разбиране, неговата доктрина. Сестра Мара Вилчева се моли, Господи, благодари ми ти, че ние евангелистите не сме като православните, да се кланяме на икони и на идоли. И чува изведнъж властен глад. Вие сте идолопоклонници. Тя си страски вика. Ама Господи, ние не имаме икони. Ама Господи, вие сте идолопоклонници. Господи, кои са нашите идоли? Вашите доктрини, с които изопачихте словото ми и вашите устави, са вашите идоли. Вашите уста. Тук имаше един болен от рак, Димитър Мишев, Конгрешанската църква. И Господ ни говори и каза, това е било за мен един урок, нали? Господ ме е пратил. Обиколи всички църкви и ако се намерят на всички църкви хора, които да се молят за изцелението на Димитър Мишев, той ще бъде и царен. И аз тръгнах, отидах в Света Слово. Искате ли да се молите вие тук, вашето братство, за изцелението на Димитър Мишев? Да, бе, ще се молим, няма проблем, ще се молим. Ще се молим. Отивам в католическата църква, ще се молим. Отивам на Батчо Киев, ще се молим. Отивам тук в Конгрес, ще се молим. Баптистката, ще се молим. Доктор Лок, ще се молим. Отивам в адвентната църква. Абе има един човек така и така, свърши богослужението и може да поговоря с пастирите. Да, заповядай, ела тук в канцеларията. Седнахме там. Има един човек, викам, за който имам откровение, добър християнин. Нали, даде ми се откровение, че ако се намерят християни от всички християнски вероисповедания, да се помолят за него, той ще бъде изцелен. Бихте ли си изцелили вие от адвентната църква за този човек, казва се Димитър Мишев, болен, не от рак. Ами, вижте сега, ние не знаем той дали пази закона, дали пази съвод. А нищо, като сега е пред очите ми пастир, един висок, 1,90 м, красавец, хубав мъж. Ма викам, абе брате, ти християни ли? Ти християни са. Абе Исус казва, молете се за враговете. Той дори да е враг на адвентното учение. И ще я.
А вижте, това, което Исус Христос казал, това вика е нещо много благородно. Е добре да направете го това благороден жест и вие. Но ви сега, ние сме Адвентна църква и в нашия устав е записано да се молим да изцелим само за хора адвентисти, които пазят съботата. Само така е записано. Значи Господ ме прати, за да ми покаже техния устав какво е записано. Техния устав пише това. А какво казва Исус, това не е важно. Съжалявам, трябва да го кажа. Нека да ме чуе българския патриарх. Когато той беше митрополит, по телевизията го попитах. Йоан Павел II е болен на смъртен одър. Бихте ли се помолили за папата Йоан Павел II? И той казва, не мога. Защо? Канона не позволява. Канона! Да. Разбирате ли? Канона е против думите на Исус. Ние се молим само за изцелението на православни християни. Много ми е симпатичен, моля се за него, нали, патриарх на България. Нека ми чуе, но той да си го спомни, защото трябва за тия думи да иска прошка от Бога. Йоан Павел II не е православен, не мога да се моли за него. Обаче, един православен светия, свети Иван Кронштадтски, се моли за католици, моли се за едно момче, син на евангелски пастир, който има проблеми и лекарите казват, че болестта е неизлечима на очите му. И очите му са превързани, той тъпа превръзката и момчето, очите му светнат и то бива и церено. Карат един мюсулманин при него на каруца и той пита жената, вярваш ли, че има Бог? Вярвам. Молиш ли се на твой Бог? Моля се. Айде ти се помоли по-твоему, а пък аз ще се помоля по-моему. Моли се за това мюсулманин и Бог го изцерева. Амин. Канона не е попречен на свети Йоан Кронштадтски да се моли за мюсулмани, да се моли за католик, да се моли и за евангелист. Обаче на братята адвентисти устава им забранява. Устава казва не може. Ние обаче намерихме двама души, брат Илия и Емил, адвентисти, които те се съгласиха, аз отидах при тях и те се съгласиха и казаха, ние ще се молим. Ние от името на адвентната църква, двама души, ще се молим за Димитър Вишев. Отидахме ние да се помолим за него дома му и там усети, че рака е демон. Рака е демон. И когато се молихме, нали, аз заповедах на демона на рака да го напусне и си тръгнах от тях и минах през градската градина пред родния театър, защото те там близко живеят. Значи тоя демон ме буташе от пътеката и така. Все едно човек ме служи ми на рамата тук и ме бута там в това. В името на Исус, душа на рака, махай се. Обаче, когато той се подобри, ние като се молихме и сестра му, Сашка, съпругата на пастир Зарев, казва брат Петре, и Геновева беше още една сестра имаше. Когато си отидахте, той се подобри. Но след вас дойде брат Димитър Куличев, да не ме разберете криво, че тогава се е случило. И Димитър Куличев ми казва на мене след това. Вика, преди малко идваха, вика брат Петър и брат Сечо и се молиха за мене. Малко ми по-лекна, по-добре съм. Обаче, брат Димитър, аз се моля Господ да си ми прибере. Чувате? Да. Аз и се моля Господ да си.
и Господ вика го прибра. И това ви казва Димитър Кучев. Абе, не се молете така, бе, хора. Абе, оставете Бог да реши, бе. Не се молете така, Господ да се мисли. Не знаете къде някой път изговорят. Но Господ ми даде сън, че този човек си отиде от този свят, облечен като невеста, като болка, с едно огромно вало до вратата. И там на вратата едно момченце държи валото, така, нали? И той е пред амона. И го венчават. Венчават го за Исус. И тогава сестра му Кировева каза, сега мога да кажа, понеже чуваме от амони, телата нямат никакво значение. Ние се спасяваме по милост, чрез Божията благодат. Това е дар от Бога. Никакви дела нямат никакво значение. Амин. Та не е така. Никакви дела ли нямат. И тогава тя казва, сега мога да кажа, твоя брат вършеше много благодеяния. Помагаше на сираци, на вдовици, но не искаше никой да знае. Той взема едно момче, кръгло сираче. Грижеше се за него, отгледа го, изучи го в университета, ожени го и му каза, ако искаш, можеш да ми благодариш, ако искаш, мога да те осинува. Ако искаш, няма нужда да те осинуя. И не го осинуя. Ето тия тела беха тая. Той е пял висот на Димитър Миша. И сега, тия 50-ти от Божията, тъй конгресаните нямат Святия Дух. Ама Господ ми показа, че той конгресанин е в небето. И ходи с бели, снежно-бели дрехи. А пастира на 50-та църква Хаджи Димитър е малко джудже. Извинявайте, сега се отклонявам за тия джуджета. Обаче в вторник говорих за жените, които не си покриват главите. Нали? Прибрах се и пиша там една книга Отклонението и записах тия, реших, че тия думи ми направиха така, че ще направя впечатление и пиша. А жените, които не искат да се покриват, били те пастирки или епископки, могат да бъдат сигурни, че в съдния ден ще се видят като малки джуджета. Като малки джуджета, само защото не са покривали главите си. Нали? От това, което ви разказах за пастир Дим. Записах ги тия неща в книгата и си полегнах малко и изведнъж виждам във видение. Върви един мъж, така на около 180 метра, висок едър, с един много светъл, така обличан светъл костюм, с светнало лице и с него върви една жена. Обаче тая жена беше толкова джудже. Тя беше с кърп. Разбирате ли какво ми казва Святия? Тая жена цял живот е ходила с кърп. Ай, джудже. А знаете ли защо е джудже? Защото пред целия си живот тя си е покривала глава. Обаче не се е покорявала на мъжа си. Не се е покорявала на мъжа си. А иначе, а какво е това белек, това покривало? Какво пише? Белех навън мъжова власт заради ангелите. Тя се е покривала, ама не се е покривала на мъжа. Така че покривалото
трябва да се, да се добави и покоряване на мъжа. Това е поучение за мене, ама и за вас. Не е само покривало, а и покорството на мъжа. Забранявам на жена да господарува над мъж. Забранявам, така казва Господ. А те сега знаем какво става с тия разводи и така натрия. Бъдете изпълнители, а не само слушатели, имащи, а мамещи сами себе си. Важно било да вярваш, нямало нужда от никакви дела. Това се проповядва по много евангелски църкви. Абе, остави ги тия дела, бе. Абе, вярвай, бе, няма проблем, бе. Вярвай, не бой се, бе. Обаче апостол Яков казва, бъдете изпълнители на Словото, не само слушатели, мамещи и сами себе си. Вяра без дела е мъртва. Както тялото без душата е мъртво, така и вярата без дела е мъртва. Ако и тъй вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Защото както тялото без дух е мъртво, тъй и вярата без дела е мъртва. И Йоан Златоуст казва, и как можете да спасите, да се спасите само с една вяра, когато на толкова много страсти служите? Ония, които проповядат, че няма нужда от никакви дела, а е нужда само вяра, обикновено изваждат от посланието на Ефесяните два стиха от втората глава и чрез тях отвърлят делата. Защото по благодат сте спасени чрез вярата и това не е от вас. Божий дар е. Не е от дела, за да не би някой да се похвали. И стигат до тука и прескачат следващия 10 стих. А 8, 9 и 10 стих казват, защото по благодат сте спасени чрез вярата и това не е от вас. Божий дар е, не е от дела, за да не би някой да се похвали. Защото Негово творение сме ние, създадени в Христа Исуса за добри дела, що Бог е предназначил да върши. Защо прескачате този стих? Бог е предназначил християните да вършат добри дела. Добри дела. Джон Уесли пише в дневника си, добрите дела не са условия за спасение чрез Господа Исуса, но са следствие от спасение. Ако един човек се бие в града, аз съм спасен, а делата му са зли, а делата му са лоши. Какво става? Какво става с такъв християни? Тогава Исус заговори на народа и на учениците си и рече, на Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Затова всичко, що ви кажат да пазите, пазете и вършете, а според делата им не постъпайте, защото те говорят, а не вършат. Връзват бремена тежки, мъчни за носене и ги турят върху плещите на човеците, а сами не искат и с пръст да ги помръднат. Матея 23:1. И тъй грях онумува, който да знае да прави добро, а не прави. Защото не слушателите на закона са правени пред Бога, а изпълнителите на закона ще бъдат оправдани. Римляните 2.13. Не е само Яков, ето и апостол Павел говори. Бъдете изпълнители на Словото, а не само слушатели, мамещи и сами себе. И чух глас от небето да ми казва, напиши, блаженни са мъртвите, които умират в Господа от сега. Да, казва Духът, нека починат от трудовете си, делата им вървят заедно с тях. Делата им вървят заедно с тях. Някои евангелски християни са на мнение, че вярата едва ли не се противопоставя на делата,
като си мислят, че така е вярвал и Мартин Лютер. Но не е така. Мартин Лютер е вярва по различен начин. Разбира се, не трябва да поставяме делата пред вярата. Ние ще правим и добри дела и няма да вярвам. Не става. Такива дела за нищо не струва. Но вижте какво казва Мартин Лютер. Не е възможно да отделиш делата от вярата. Както е невъзможно да отделиш топлината от светлината на огъня. Ако огъня не издава светлина, тогава той отделя дим и пушек. Дим и пушек, който пречи на светлината. Вяра, която говори, няма нужда от дела, никакви дела, не се предава. Това е дим, това е пушек, който заслепява очите на хората. Заслепява очите на хората. Ние колко пъти говориме, нали, хвърли хляба в реката и след много време ще го намериш. Който сее оскъдно, оскъдно ще жене. Който сее щедро, щедро ще жене. Щедро ще жене. Ние го виждаме това. Ние ги виждаме тия неща, как се връщат. Как се... Хора, които изпълняват Словото и изпълняват това, което той е казал, Исус е казал, как това нещо работи и действа и Господ се радва. Книжниците и фарисеите представяха себе си за праведни, но Господ не ги призна за такива. Напротив, той ги укоряваше много пъти с думите. Горко вам, книжници и фарисеи. Думата горко употребява на повече от 120 места в Библията. Тя е предупреждение и към всички, които ще си кажат, това не се отнася за мен. Тя ги очаква големи наказания, скърби и страдания, ако не се покаят, но от отклонението си във вярата и в смирението. Горко ти, Хоразине, горко ти, Вицаидо, и знаем какво стана след това с тях. Защо? Предупреждението към Хоразин и Вицаида е в това, че след като са видели толкова доказателства в чудеса и знамения, вместо да повярват, да се смирят и покаят, те са се превъзнасяли до небесата. Нека се огледаме дали и нас не ни заплашва някой от седемте горко, с което Спасителят предупреждава фарисеите в Матея 23 глава. На 5 октомври 19 година, като се събуди, видях във видение, че една ръка пише върху някаква стена следното. Основно качество на нечестивите е и извратителите е подлостта. Основно качество. А ние говорим и за ония, които ще горят в огненото езеро. Синоними на подлостта са вероломство, вероотстъпничество, изневяра, измяна, предателство, дволичие, коварство, подлизурство, лукавство, лицемерие, лъжа, низост, гадост, гнусота. Това са качествата на неверните, които няма да наследят небесното царство. А ако тия неща ги има в нас, ще се събудиме в огненото езеро. Подлост, вероломство, вероотстъпничество, изневяра, измяна, предателство, дволичие, коварство, лукавство, лицемерие, подлизорство, лъжа, низост, гадост, гнусота. Така завършва тая глава за неверните няма да наследят небесното царство. От нас се изисква, това казва апостол Павел, да бъдеме верни, да му бъдеме верни.
Затова ви моля, четете житията на светиите. Не дейте ги пренебрегва. Протестантите казват, не се знае кой ги е писал, не се знае дали са свети, не се знае. Знае се и там ще видите как християните са устоявали, на какви ли немъчения, на какви ли гонения са устоявали и са останали верни, верни на Господа. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата и да, ме, и да не ме следят. Тук ли е? Не, отиде си. Отиде ли? А той е писал и да ме следят. А трябва да не ме следят. Трябва да ви кажа, че миналата нощ и при мене се получи такова нещо. Аз мисля, че това е демон. Аз се молих за Гергин, Господа го освободи. И през нощта около 2 часа ставам, отивам в кухнята и някаква мрад като на мърша. Мрад, отворих прозорците, дай. Мрад, това е демон. Това пред Гергин явно е демон. Ние знаем, нали? Той изповядал, че е имал порно, неща порнографски, които имате, очистете ги. Обаче аз трябва да си прерова, обаче съм натрупал един куп книги, кога ще ги прочита да видя кое е за горене, кое е за изфърляне. Дали? А има християнски неща. Ето казах и миналия път, отивам си на село, Господ ми показва, че там има нещо, което трябва да се изфърли от буфета на кухнята на сестра. Един вестник. Църковен вестник, в който казах ви миналия път, мисля, че в понеделник, архимандрит Методи, който много го обичах, много го уважавах. Той е написал книгата биографията на Свети Иван Кронщадски, негово откорение. Превела е псалтира на Свети Ефрем Сири, той го е превел. Има негови други публикации, стихотворения и така нататък имам негови. Но прочетах, стане и в този вестник, една негова статия за това, че Господ след неговата смърт е влезнал в ада и е унищожил ада. Разрушил е вратите, заворките, и сега вече няма никой в пана. А тоя вестник. А тоя вестник ми седи там, дома в къща. А дядо Методи го уважава. И се сетих, че на мен ми дадаха една книга от Адвентната църква, в която също твърдеха там, че Исус, като е слезнал в ада, е познал абсолютно всички затворници, и са спасени всички човеци, включително Юда Искарот. Включително Юда Искарот. И какво да правим сега? От една страна има хубави неща, от другите неща. И аз съм ви казвал примера, нали? Дедо Антони ходеше, беше и служеше там в Свети Илия църквата. И аз съм ходил на Възкресение Христово и той като застане в 11 часа в алтара и в 4:30 си тръгваме. И аз го питам, дядо Антони, аз 2 пъти излизах вънка да почивам на пеката. Ти как издържа 5 часа? А той ми каза, Господ, брат, Господ дава сили. И после и аз се научих по 5 часа да седа тук, Господ дава сили. Нали? И той беше на възраст. Един ден сядаме на пеката пред моя вход, той живеше в съседния и каза, моли си за мене, Петре, всичко ме боли, кости, стави, мускули, жили, всичко ме боли. Не мога да си представиш какви болки. И аз се моля за него и сънувам сън. Дядо Методи затънал
на кръстовището, как се казва, що? Хемус. Хемус, хотел Хемус, на кръстовището, локва, кал, и той затънал до колене, и 6 души го бият с камшици. И аз ги броя, 1, 2, 3, 4, 5, 6. И го бият с камшици и той само се свия. По главата, по гърба, по крака. О! И аз се моля, Господи, защо си оставил Твоя служител на тия дяволи да го бият? И чувам от Тебето глас. Това е сън. Сънувам. Защото архимандрит Методий вземал греховете на 6 души върху себе си. Ма Господи, Ти нали си умрял за греховете на целия свят? Защо трябва да взима греховете върху себе си? Така е. Но архимандрит Методий не мисли така. И на другия ден седаме на пейката и му разказват сани, вика, така е. Верно е. Верно е. Петре, ама те са много добри, бе. Ама невярващи, бе. Не вярват Бог. Ама са добри. Ама учтиви, ама внимателни, ама добри хора, бе. И аз се моля, викам, Господи, взимам греховете на този човек върху себе си и моля Ти да го изцелиш. Е, взимаш, ама трябва да не може. Защо? Защото всяко престъпление и всеки грях трябва да получи справедливо наказание. И това наказание върху дядо Методий. И сега, като прочетах миналия месец, ходих до Камарци, намерих това вестник и разбрах защо. Ами защото дядо Методий чита, че вече нема ад. Нема ад и ние може да си взима греховете на хората върху себе. Той пише в църкове, вече край с ад. И сега чак си сети, че той като си премина, аз сънувах сън, че седа на пейката сам и изведнъж се отваря един отвор, е толкова голем, между стената и пейката и оттам излиза дядо ми той. И се усмихна. Това беше съня. И какво означава съня? За мен. Господ го е, за мен и дядо Методий е спасен, той е жив, а на Бог го е завел в ада да му каже, че още ада, ами, още ада не е унищожен. Ще бъде ли унищожен? Да. Ще бъде. Ние миналата събота четахме кога? Кога? Нямало демони. Сега казва, че да кажа, че имала рак. Ето, какво прави нечистия? Дяволе, няма рак. Нарочно да накарам мене да кажа, че имала рак. Рака е демон. Няма рак. И така, братя, внимавайте да не си наведете сами някаква беля на глава. Аз съм свидетел. На майки. Господи, нека тая болест да се лепне на мене. Освободи дъщеря. Тя ще се лепне. Тя ще се лепне, ама ти дали ще може да издържиш? Дали ще може да издържиш? И бъдете по-милостиви от Бога. Оставете. И се молим. Сега. А, кажи. Искам да благодаря на Бога и на тебе, брат Петър, и на цялата църква, на всички братя и сестри, които се молиха в подкрепа на детни, на мене, ние бяхме болни и тримата, и дядото, и мони, и дядо с COVID. Така също и зет ми с три операции беше, и с два перитонита, с две черва сърята ми. Много зле беше, в принудителна кома беше известно време. И така да благодаря на Бога, че той просто вече взема и ние да мислиме дали ще оцеле този човек все пак. Но благодаря на Бога, че Бог му даде нов шанс. Върна се от смъртта към живота това момче. Сега вече се подзелили и си почнал е да се храни и да става да се учи да ходи. Благодаря на Бога. Слава на Бога. Ето. Голямо събрание да се прослави името на Бога. Е, това трябва да се прави. А не изцерен,
10 години чака Господ да отиде и да каже в църквата или някъде и да прослави Бог и да каже: Бог ми цари от рак, Бог ми цари от това, Бог ми цари. Добре, друг има ли някой да прослави Бог? Кажи, Панчо. Искам да благодаря на Бога, защото преди една седмица се случи така, че буквално тялото ми отвътре гореше. Се гори, но все едно не изгаря изобщо. Но гори с такива болки и с такава топлина и сила, която имах чувство, че ще умра. Но се моля, и ми се казва да се моля за всички ония, които страдат, независимо от каква болят, да се моля. И да не звучи като самохвалство, но се моля. Интересното беше, че всяка нощ спех спокойно, въпреки всичките тия ужаси. И нещата преминах. Понякога, понеже мои роднини страдаха също, и аз разбрах какви болки са имали, и благодаря на Бога, наистина не съм им поел греховете, но Бог ми даде да разбера, че трябва да благодарим за всичко и за препятствията, за всякакви болести, всякакви трудности, че ако му се помолим, той ще ни изцери. Безкрайно благодаря на Бог. Ето тук съм жив и здрав съм, без лекарства, без, освен с единствения лекар и с огромната ми вяра в него, благодаря. Амин. Отдавна те нямаше. Добре дошла. Искам да благодаря на Господ. Предишните две съботи не бяхме с моя мъж тука. Бяхме в Петрич, един път бяхме на погребение, другата събота бяхме в едно село на погребение и Господ знае аз с каква цел отидам. Викам: Господи, аз не отивам толкова за умрелите, а за живите да им кажа, че ти са живи, да се покаят. И благодаря на Господ, Бог му подреби и даже на второто погребение водих три мои братовчетки и една друга жена в покаятелна молитва. И ги питах дали са ходили при Ванга гледачка, да всички бяха ходили, аз им казвам: повече там да не ходите и на ум да не ви идва, да си помислите пак да отивате. Благодаря на Господ, че Бог му употреби. Слава на Бога! Не знае народа. Кажи, сестра Лидия. Аз също искам да благодаря на Бога и самата майка. Преди няколко години тя имаше тумор на стомаха. И аз бех подпуснала една бележка да се моля в църквата за нея. И след това тя влезе в болница. Прегледаха и казаха, че на другия ден ще я оперират. Друго отделение поместиха за операция. И аз ми казах: майко, ти трябва да се молиш. И тя цяла вечер, цяла нощ е така молила. И на другия ден идва доктора за операция, гледа, приглежда. Казва: нещо, няма никакъв тумор. Просто тумор изчезнал. Изчезнал. Право на Бога. Амин. Благодаря на Бога. Просто за една нощ тумор изчезнал. Просто това е... И така е, когато ето, просто... Да. И сега е... На колко? 96 години и сега не има никакви лекарства. Само на топъл херц, на мозъка. Омега-3 с витамини. Омега-3 и симатин аспирин за разрежане на кръвта. Само че с ума, така е... Пазия! Аз си дадах и мирния договор... Празнувате 100 годишен юбилей. Миналия път си дадах мирния договор така да го чете. Тя само че някои думи не може да ги изговаря, защото тук са протезите. И аз си говоря така, нали, неща до някъде стигнахте така само, не цели, до някъде. Полека, не бързите, едно по едно. Да, и така. Полека, чисто. Кажи се. Благодаря на Бога за живота, който ми дари. Много пъти Бог се прославя в живота ми, но ще кажа последното. Наскоро преди месец пътувах с автобус до едно село до Банкя, Клисура. Да. Автобусите тръгват от метростанция. Аз живея в Люлин, но съм от това село и от време на лятото съм там, хода от време на време. И когато вече почти да стигнем 1 километър имаше до крайната спирка и една жена зад мене седеше и веднага тя скочи, отиде към шофьор и започна да излиза отзад дим, най-накрая.
И тя каза на шофьора, аз дори не го виждах това нещо. И шофьора спря, ние всички слязохме и автобуса избухна в пламъци, изгоря долу, станаха само ларинките. Бог направи чудо, спаси живота ми. Не само на тези благодаря на Бога. Айде, тук има едно съобщение. Ами аз искам да благодаря за молитвите и да кажа, че карах COVID втори път и съм вече по-добре. Кой? Добре съм. Аз. Ти втори път. Да. И оздравя. Сестра Цецка. Да, още съм малко слаба, но защото поздравя. Също искам да благодаря на Бога. Тук от две седмици не знам какво беше в хълбука, така ме боли. Колкото кокала някакси. Да. И аз се моля, гона го и той изчезне. И са мине, какво са мине и пак започва. Най-вече вкъщи като си бях и като ме хвана кръста отзад, кръста, ама такива силни болки, че не можех да мръдна, не можех, усещах, че сърцето ми не мога да издържи тая болка, нито на така, нито на така. И сега, нямах телефона при мен, а не мога да излеза в кухнята да го взема, да ти се обадя на теб или на Патриков. Така бе решила. Обаче аз не мога да мръдна и чувствам, че сърцето ми вече ще се пръсне от тая болка. Оле-ле. Да, и само това правих. Молих се, гонех го, молих се, гонех го. И станах благодаря на Бога, че то не беше издържимо. Не беше издържимо. Благодаря ти, Господи. Благодаря на Бога, моя съпруг Мартин повярва. Сега нека му помогне да израсне в познаването на Господ Исус Христос. Амин. Да ни мира с радост в Бога. Да ни мира се радва, че нейния съпруг е повярвал. Слава Бог. Да се молим и за дете на Мариана и Тимо. Имам къща за продаване. Бог да ни помогне да я продадем. Брат Иван. Моята майка Ирена има злокачествена операция от рак. Подкрепете ме за нейното изцеление. Бог да покаже милост Боряна. Не има злокачествена операция, а има злокачествен рак. Операция от злокачествен. Да, операция от злокачествен рак, а не от злокачествена операция. Е, хората не знаят. След вливания имам болки по тялото, весела в младост. Нормално е, нормално е. Абсолютно. Павлина дойде тук. Когато им вливаха на химиотерапията и страшно много я болеха краката и като се молихме тук, тя се прибира вкъщи и по телевизията свирали ръченица и почнала да играе ръченица пред мъжът и децата си, окей, цели, но след две години почва да говори вицове против Бога и чутие. За покаяние на моите синове Станислав, Александър и техните семейства. Амин! Подкрепете ме в молитва в понеделник и вторник. Ще бъда на изследвания. Амин! Амин. Подкрепете ми в молитва за мир в моята душа, брат Георги. Амин. За покаяние на моя съпруг Вълко и Валя и сестра Жана. Още има тук до четене. А тая къща къде се намира? Пише. Какво? Къщата къде се намира? Ами не знам, не пише за къща къде се намира. Който е дал бележката за къщата,
да се обади на Панчо, да каже къде се намира. Един колега търси тестичко в София. За изцеление, за домяване, да се справи с работата. Мартин, Господ да се смири над Мартин. Амин. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата и да не, и да не ме следят. Той има предполага, че го следят, и аз предполагам, защото като се молиме, прекъсват и това и казват извинявайте, извинявайте и прекъсват. Като говорим с Димчо, какво означава, че и не извиняваме, разбира се, а имаше и такъв случай. Кънчайте на конец. Кънчайте на конец. Съветски. Съветски. Брати и сестри, да се помолим Господ да помогне за пълно разрешаване на проблемите ми, сестра Йоанна. Амин. Амин. Сестра Йоанна, проблемите да бъдат разрешени. Моля да ме подкрепите в молитва, Бог да отстрани тези нечисти духове от Кристина и от нашия дом и да изцери стомаха и червата ми. Да изцери Кристина от този цистит, сестра Розалия. Милост за сестра Розалия и за Кристина. Владислав, Митко и Ванина да се върнат в църквата. Тези хора сигурно са или нещо обидени в църквата. Милост Господи, намери ги, върни ги да се върнат. Дин, Илиан, Елена, Пламен, Мариана, Стефания, семей Митеви и Спасови, Илко, Игор и Илиана за покаяни. Мария, пълно изцелени и укрепване във вяра. Пламен и Петър, изцелени на краката. Божия план за Израел, за България. Ана и Александър, успех в изпитите и в работата и за нов том. Кога минават годините, ние се молехме така за едно момиче Иве, Ивана от Пещера, и тя сутринта се обади, завършила е художествена академия, изпитите са минали и сега учителка в предава там по рисуване в Пещера. Гоните летат, поздравяват цялата църква, те са идвали с баба и дали, нейната сестра имаше проблеми, и тя имаше проблеми, Бог ги цели, сега са добре, Бог да ги благослови. Молете се за Иван, има високо кръвно, Бог да го изцели. Молете се и за мене, че аз имам паниско кръвно. Един високо, друг ниско. Да се молим и за Фиданка от Кюстедин, Милена от Казалък, Фани Катаки, Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи, милост за тия незрящи наши сестри и брат Кирчо. За Павел и Теодора научихме, че Павел е по-добре. Теодора се видяхме с нея, тя ходи брат Евгений на църква, няма значение където иде. Брат Георги, къде е между нас? Отида, не си отишъл? Не, не си. Тук. За брат Георги пълно възстановява след инсулта, старалица. Бог да благослови Павел, и там има още един член на семейството. Да. Как се казва? Мирослава. Мирослава. Мирослава? Да. Да я запишем тук и Мирослава. Да.
Идната събота Павел се е поженил. Амин. Чака ли се? Още не са. Нали сега е пост и православната църква не ги венчава? Само пост? Само миналата седмица не може. Сега е пост и не венчава ли? А, не венчава. Само такъв, как се казва? Ами граждански брак. Подписат, подписат. Да. Да. И не венчават подписат. Добре, правилно, сега е пост. И така, за сестрата Белюшка, за изцелението на петия, на окото и на крака й, Господ да се смири на Мирослав в Германия, на Иван, Бог да го привлече към себе си, другата Белюшка депресия, Емилия и Лора, Поля в Холандия, Даниел във Варна, Георги, освобождаване от цигар и депресия, сестра Райна, много силни болки в кръста и в краката, Венци от Англия, за майка му Силви и за баща му от Парук, Тонка от Бургас, Банталей, Теменушка и Христо, Влага от Свищов, Мара Пашова, малката бойка, Елия, Димчо и родините. И за работа, брат. Норчето пълно и терение на родините и баща и Тошко след операция, бързо възстановяване. Надежда на Стинка и Кашница. Благодари. Зети Данаил. Чухме за благодарността. Петър и Елмира. Ростислав, Ваня и Румен, който беше изцелен от инсулт. Сестра Евгения е с чупен кръст. Христо от Бургас след причастие кори. Красен от Шумен, рак на кожа. Виолета за покаяне. Милка, 50 годишна, духовно обладана. Брат Христо, ти имаш една бележка, прочети, а че нещо поча да не даваш сега. Молитви за сестра Лиляна, сестра Павлина, една сестра от София, която не си каза името, те са на възраст, за здрави, сили, защита и спасение на домовете. За брат Веско, за неговия баща, пак конкретно той освен там по стъпо, сега нещо има проблеми с стомаха. Майко ми самия, той иска някакво освобождение за здрави сили и спасение на цели дом. За брат Петър Чакъров, за милост, за сестра Христина, за здрави сили, за сестра Круш и сестра Петко Дробец, също така за всички тях, здрави сили, защита и спасение на домовете. За брат Здравко от Кюстендил, за пълно изцеление, той предлагаше и сестра Фиданка, ти я спомена, за нейното изцеление, за брат Александър, за здраве на домото и защита на домото. Свещеник Димитре, не, той е Димитре, по гръшка записано в интернет, а той каза, Димитре ще ми казваш. Поздравя събранието, благодаря за молитвите, едното око е махнато от това, където му е махнато, се подобрява, сега ще има и другото. Питам да продължава молитвите за здраве и защита на дома и службата му. Стара Иванка от Гърция, за очите, и здраве, и да знаете. За Алеша от Португалия не ми се обажал, но той искаше пълно освобождение и защита. Сега Дарья Шевченко, не знам дали я спомена. Също здраве и защита на дома. За брат Петко, ти по-добре знаеш от мене. За майка, сестра и самия той. За брат Миро, брат Тодор го предлагаше. Също така за здраве и защита. За сестра Елена от Пловдив, Господ ни помогне да открие позови какво ракът пак се е върнал. Благодаря на Господа за милостта, че няма голями студове и мрази от сега нататък също да, до края на тая зима да няма. Молим за подходящи природно-климатични условия, кога сняг, кога дъжд, той Господ си знае, но по милост да даде достатъчно хляб, тя сега има борбите с тия пшеници, Господ да ги спомня тия, как да е вече, нечестиви човеци, които искат да си играят пак с цените на хляба,
за да има достатъчно хляб за начуци и плодове, за сиромасите да не бъдат ограбени. Тогава ще има и за всички нас. И да се молим за освобождение България от духа на Антихриста, да се съсипят всички планове на дявола, връзка с това, което тия сънища подред, които са се дадени и това, което замислят те, не е вярно всемогъщия Бог, който може да го направи много по-добро. Благодаря на Бога и за мен, че ме пази и ми дава сили и здраве. Също така, тук има един голям списък, Господ ми знае, Ваня Митева, Ваня Христева, Веселка, Йотова е сила. И един списък с хора, които да бъдат благословени и чарени и помилвани. И всички тия хора, които и прочетахме, Господ да се прослави в живота им и да чуе молитвите ни за тях, да си изправим и да си мака, а тази жена, да, от Варна. Тази, да, от Варна, още една, Радка Митева с рак в черния дроб. Рак в черния дроб. Да, добре. Едислав с рак в корема. Да. И сестра Емилия се обади и каза, че са с COVID, с съпруга и в момента. Кой? Емилия. Емилия. Ама не тази, която е тук с Лора, друга Емилия. И само да погледна. Да, Емилия, Лазаров. С съпруга си са болни от COVID. От COVID. Сега върлува грип. Така че не е COVID, но има грип. От Камбоджа. Баща ми и брат ми го прекараха. Да. Пазете се от настинки и Господ да ни пази. Нека се молим. Господи, слава да бъде името ти. Стоиме пред тебе. Вярваме, че си ни дал тая възможност да идваме и да просим от тебе милост. Да, Господи. Отче святи и правени, идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител Исус Христос, и те молим, погледи на всички нас през кръвта на Божия Агнец. И помилвай ни, Господи. Спаси ни, Господи. Изцери ни, Господи. Молиме ти, Душе Святи, и дойди сега, слез върху това събрание със Твоята изцерителна сила. Амин. Мини чрез огъня и силата си от Тебето до главите ни, до петите ни, и изцерявай и примахвай главоболия. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай трахеи. Изцерявай бели дробове. Амин. Изцерявай хранопроводи. Амин. Изцерявай стомаси. Амин. Панкреаси. Амин. Жлъчки. Амин. Черни дробове. Амин. Изцерявай бъбреци. Амин. Изцерявай генитали. Амин. Изцерявай простати. Амин. Изцерявай кожни заболявания. Амин. Изцерявай кости. Амин. Изцерявай стави. Амин. Изцерявай жили. Изцерявай мускули. Изцерявай стопявай, унищожавай и умъртвявай демоните на рака. Молиме те, тези хора, за които се молиме, да бъдат изцерени съвършено от рак. И пропади този демон от телата им, от душите им, от духовете им, от домовете им. Молим и ти за Гергин, Господи, ако това е демон, смамри го, това е магиостнически демон и го върни на главите на магиостниците. А Гергин го освободи, Господи. Слава да бъде името. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твое име, да дойде Твоето
Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго Господа живо горящия който от Отца изхожда комуто се покланяме и го славиме на разум с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците една свята Вселенска и Апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Те за тези дрехи и издигам ги пред Теб и пред Твоя небесен престол. Освети ги, Господи, силата на Святия Дух да премине през тези дрехи, и когато бъдат поставени върху телата на болните, болести, зли и чисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, идете там, където Бог ви определил място, и се връщайте. Амин. Амин. Това показа милост, благодаря ви. И това кръвта на Господ Исус Христос пак благодаря ви. И отче наш, като се молите, направо благодаря ви. Ще се помолим накрая за мир в България, за мир в Украина, за мир в Русия, за мир по целия свят, но накрая. Добре. Амин. За Христина, тази атака, която има тя, че е болна от рак. Крис. Виждам, да, виждам тактическа мобилна ракетна установка, която води ракети с ядрени бойни глави, само че седи установката, не стреля. Сега тия установки, дето ги искат за Украина, те са подобни. За тебе, брат Петре, че имаш ниско кръвно, виждам тежко атлет, дига тежести. Значи и започвам да дигам тежести, не си дига кръвно. Това ви... Не, то това трябва да ти раздвижи кръвното, просто... Не, че трябва да правиш някакви кръвни. Да, опирам. Умерено. Гимнастика. За брат Георги. Него го виждам да прави тренировка с боксови ръкавици единично. Айде. Просто се движи, раздвижва се по тепиха. Един чувал дома и почва да биеш. Може и без чувал, зависи. За християнско семейство, което иска
бебе. Значи виждам бебе, така облечено бебе в хамак. Хамак е такава люлка, плетена люлка, която... Да вярват, че ще има бебе. Се връзва между дърветата и... Едно време тогава е било. Да, да. И майките така си гледали децата в къщите. На село нашата къща има едни халки, които се връзват горе и се слага люлката и майките. Цидилка, мисля, че цидилка е. Бързано. За Петър Чакъров. Значи виждам го облечен в екип на рали състезател от тия туристическите рали шампионати. В Германия има такъв рали шампионат и на други места на писти. Само че е без каска, само екипа. Изправил се е така и кола не виждам, но ми се казва, че е състезател. За дрехите виждам, че свещеник се моли. Амин. Издигнал ги е така, както ги беше издигнал. Брат Петър във въздуха и само за демоните на рака, които да бъдат пропъдени, виждам едно черно куче, такова като питбул, се мотае напред-назад, скача и лае силно. И това е демон. Демон е, да. Бог да ви благослови. Амин. А, Тодоре, нещо искаш да прочетеш. Ми, ако има желащи да чуят, днес е един ден такъв, в който се отбелязват Хрисант и Дария, двама мъченици. И не са много известни, но случай с тях е особен. Дария. Да, Хрисант е младежа, а Дария е съпругата. Значи, така той е образован в Рим с големи таланти и възможности. Баща му, императора, го прави сенат. След това, аз тук кратичко само няколко неща ще кажа, защото по-важното е, че започват, след като Хрисант е стигнал до положение, израствайки така, във всичките възможности за получение и мъдрост човешка, светска, разбрал, че хората не познават Христос и че в Евангелието и Писанията се намира истината, се говори за истината. И тогава доверието му към светската наука и образование рязко се е променило. Тогава поискал някой да го просвети в Христовото учение. Започнал да търси учител, сближил се с християни и те му посочили един учелник, който приел Хрисан с обич и внимание, обяснил му истините и извършил над него свето кръщение. Явно Хрисант така бързо е възприел всичко. Така той е обикнал Бога, Хрисант, и хора, които го познавали, започнали да говорят на Полемия, бащата, който е сенатор, започнали да му говорят, че сина му се отклонява от добрите порядки, които са характерни за тогавашното общество, и че царя, ако знае, няма да може да се спаси нито сина му, нито той самия от гнева на императора. И бащата започна да се грижи за него, да даже го наказал с затвор, затворил го там в една от стаите и не го пускал никъде да ходи, но хора, които знаели как живеят християните, казали, ти няма да по този начин да го отклониш, той ще приеме мъченичество и няма да страда, ще има възможност да се моли повече. По-добре му създава условия да го
за удоволствие и възможности света да му повлия. Тоест всичко, с което се разполага, той действително почнал да му създава такива условия, непрекъснато празненства, богато украсяване, млади момичета, красавици да идват на гости и така. И в всичкото това време Хрисант се моли Бог да го запази от изкушенията и не можал да приеме тия изкушения и да по някакъв начин да се отвлече по тях. Не знаеки какво да прави бащата, чул в роднините да си говорят, че имало една девойка, която в храма на Атина била, често стояла там и нещо помагала. Тя била тази Дария и била необикновено добра и умна. И му предложили да годи сина си за нея и по този начин тя да го върне към езическите богове. Този баща, Полеми, помолил роднините да отидат и да уговарят девойката да се омъжи за Хрисант. Тя се съгласила да се премести в дома, един вид като сгодена, да се направи подготовка за сватба. Защото бащата със сълзи е молил да спаси сина. Той даже вече и поставя и задача. Дария обаче харесала Хрисант. Тя била много добра и правила всичко, за да се хареса на момчето. Обличала се разкошно, старала се да го очарова с ум и с думи и с всичко, което върши. И той веднъж и казал: колко грижливо ти украсяваш, забележете думите, думите неговите, колко грижливо ти украсяваш себе си и какво усърдие употребяваш, за да отвърнеш душата ми от благото, начинали, и да привлечеш към себе си сърцето, което е пълно с друга любов. По-добре щеше да бъде на теб да се постараеш да придобиеш благоволението на вечния Бог, на Господа Исуса Христа. Както сега украсяваш тялото си с скъпоценни дрехи, така украси душата си с чистота, вяра и тогава ще намериш самия Христос, който ще ти приготви вечно жилище и ще впише името ти в книгата на живота. Ще ти даде радост безкрайна. С изумление девойката слушала такива думи и всички нейни обещания Хрисант, на всички други обещания Хрисант отговарял с думите на Христовата мъдрост и случило се така, че светлината, случило се по Божия милост, светлината на истината озарила душата на младата езичница, и тя повярвала и пожелала да се кръсти. Тогава Хрисант обявил на баща си, че е съгласен да се ожени за Дари. Забележете колко интересни събития. Но уговорил с нея да водят свят живот, напълно предаден на Бога. Скоро след това Полеми умрял, тогава Дария е научена от Хрисант и на християнския закон, приела свето кръщение и двамата започнали да живеят за служба на Бога и полза на ближните, усърдно проповядвайки Евангелието и обръщайки езичниците към Бога. Поселили се в два дома отделни, тъй като тя приемала девойки, Дария, в които са повярвали да ги окоръжава във вярата и да изучават Божия закон. В другия дом се поселил Хрисант с много обърнати християни, живеели там и също подобно, по подобен начин се занимавали с изучаване на Божия закон. Те били също така знатни момчета от такива семейства, които се отказали от светските удоволствия и се искали да се посветят на Бога.
Така минали няколко години, римският обаче управител разбрал, че Хрисант и Дария обръщат множество езичници във вярата и заповядал да ги арестуват и да ги предадат на мъчение, ако не се поклонят на идоли. Заповедта била изпълнена, но Бог чудесно пазил своите служители. Яките въжета, с които ги връзвали, се разкъсвали, железните окови се разпадали. Хрисант бил затворен в мрачна тъмница, но тя се озарява от небесна светлина. Изплашените служители и стражари донесли за това на съдията Клавди. Той сам дошъл да провери истинността на техните думи, приписвайки чудесата на вълшебство и магиосничество. Той казал на Хрисан: остави своето магиосничество и лъжлива вяра и се поклони на боговете, както е прилично на твоя знатен род. Хрисан отговаря: нима не разбираш, че на мен ми помага не магиосничество, а силата Божия. Ти щеше да разбереш това, ако умът ти и сърцето ти не бяха помрачени от мрака на твоето езичество. Клавди е заповядал на войниците да привържат Хрисант към стълб и жестоко да го бият с чепати не до ока страни пръти. Но ударите дори и следи не оставили върху тялото на момчето. Яките пръти ставали меки като трева, когато се докосвали до тялото на Хрисант. Всички били изумени. Клавди накрая узнал, че силата Божия пази Хрисант и казал на войниците: престанете да го мъчите. Аз сега разбирам, че неговия Бог е велик и силен. Ние няма какво повече да направим, освен да поискаме от него прошка за нанесените му оскърбления. И така Клавди паднал с войниците пред нозете на светия мъченик и казал: ние сега разбираме, че твой Бог е истинския Бог. Заведи ни и нас при Него. Направи ни Негове раби. Хрисант им обяснил, че Бог е близък до всеки човек, който със сърце искрено потърси. И им говорил за Неговото могъщество, милосърдие и благост. Всички повярвали в Бога, Клавди, жена му Илария, синовете Ясон и Мавър, и много войници приели свето кръщение. Това станало известно скоро на императора и той заповядал да ловят Клавди, да удавят Клавди в морето. Синовете и другите повярвали били посечени с меч. Християните погребали телата им в стара каменна гробница, близо до мястото, където били посечени. Тук често идвала Илария да се моли и да плаче при гробовете на синовете. Войниците на императора веднъж е сварили там да се моли и поискали да отведат в съдилището. Тя обаче е измолила малко време за молитва, последна молитва. Застанала на колене и се помолила: Владико Господи, тук е една друга молитва. Владико Господи Исусе Христе, молите от все сърце, присъедини ме към синовете ми и съпруга ми умрели за Твоето име. И едва свършила молитвата, тя предала Богу душата си и християните я погребали близо до синовете. В този време Хрисант и Дария били предадени на нови мъчения, но както и преди, Бог ги е опазвал чудесно и личбите, които той явявал заради тях, довели мнозина езичници към познание на истинския Бог. Тогава императора решил да ги осъди на мъчителна смърт и заповядал да ги изведат извън града при известния римски път Салария и живи да ги закопаят в земята, което било изпълнено в 284 година. Често след това християните се събирали за молитва на това място, където светите мъченици Хрисант и Дария били живи погребани.
Тук се извършвали чудеса, разбира се, както можем да очакваме. Ето съдбата на двама млади, които хем са били в семейство, хем семейството е било за Божието слава и служба. Да завършим. Да си справим. За Мирослав свещеник служи. Мирослав да се готви за свещено служение. Господи, слава да бъде името ти. Молиме те за мир в България. Амин. Молиме те за мир в Израел. Амин. Молиме те за мир в Русия. Амин. Молиме те за мир в Украина. Амин. Милост, Господи, да спрат това безумие, да не загиват деца и жени, и старци и младежи. Господи, да не се пролива човешка кръв при това безумие. Моля те, вразуми нашите управници, да не се забъркат в тая война. Молим те, Господи, ти нас ти пази, да не взимаме страна и да не заставаме на страната на неправдата, за да не пострадаме. Господи, слава Тебе! Благодаря Ти за предупрежденията на някои брати и сестри, които са застанали на страната на войната и Ти ги предупреждаваш, че техните деца ще пострадат. И ние Те молиме, Господи, пази ни да не взимаме страната на убийци, на войнолюбци, понеже Ти искаш Твоя народ да се бори за мир. И затова Те молиме. Мир в България. Амин. Мир в църквата Ти. Амин. Мир в домовете Ти. Амин. Алилуя. Слава Тебе, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Слава Тебе, с църквата на Господ Исус Христос на това място. Алилуя. В град София. Амин. В цяла България. Амин. От целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.